Седмо римско. Когато му разказах как съм открил параклиса, Бран прояви съвсем слаб интерес. Успокои се, щом чу, че Ивалт не е свършил нищо отчаяно, нито е на ръба да го направи. Преди водачът ни да се отправи да нагледа или Ивалт, или параклиса, той състави програма за останалите. Един от нас постоянно трябваше да е на пост на върха на стената или в малката недостроена кула върху къщата, за да се предпазим от възможността хората на Комор да доближат по пътя и да ни заварят неподготвени. Слънцето бе изгряло още преди час и започнахме да се надяваме, че те в края на краищата са се отказали от преследването. След като направи неофициален списък на дежурствата и видя как Вивиан излезе, за да поеме първата смяна, Бран ме помоли да му покажа сградата, която бях нарекал Параклис. Поведох го навън сред дървените постройки и извисяващите се скали, които се тълпяха наблизо зад голямата къща като великани, обзети от някакво нетърпеливо желание да участват в строителството. Открихме Ивалт, свриян в един от ъглите на руината, за която бях решил, че е Параклис. Все още седеше на пода и ридаеше като жена, без да се засрами, меко и безнадеждно. Бран, с тихия си заповеднически глас, взе да кара едноръкия да се стегне и не след дълго го убеди да се върне в къщата при другите. След това всички ние, без Жандри и Ивалт, който бе заспал до дългата маса, облегнал глава на лакътя си, се изредихме на поста, или върху стената, или на стражевата кула. Някъде преди обед пресуши Шише, който в момента бе на пост, свирна пронизително. И петимата веднага се покатерихме върху грубия недовършен зид и се втренчихме в далечината. Скоро блясъкът на брони и ярките петънца на знамената на около половин километър разстояние се превърнаха в колона от конници и пешаци, тъмно кафява и сива, тук там е с някое ярко или цветно петно, която напредваше по пътя, твърде разкален от снощния дъжд, че да може да се вдигне облак прах. Най-лошото вече бе станало, ужасните ни преследвачи наистина ни бяха настигнали. След едва около четвърт час вече се бяха разгърнали в редици само на няколко метра от нашия зид и от портата, десетки конници, някои фризници, почти всички въоръжени с копия и щитове, с лъкове, прашки и ножове, а не колцина, с дълги мечове. Носеха знамето с глиганската глава, мокро и провиснало. Следваше ги тълпа от по-зле въоръжени пешаци и зяпачи. Войските на Комор явно наброяваха към 200 яки мъже, внушителна армия за онова време из нашите земи. Обкованата с брон спорта, която по-рано ни изглеждаше толкова успокоително тежка, сега ни се виждаше, безполезна детинска играчка. Разбира се, тя, колкото и да беше яка, и дългата, ниска стена, на практика не защищавана от никого, едва ли можеха да спрат цяла армия готови за бой войници да връхлетят върху сградата, ако командирът им реши да даде такава заповед. Както мисля, че споменах и преди, по-голямата част от зида не надвишаваше 4 метра, без да броим спадането на нивото на земята в рова отпред. Беше горе-долу еднакво дебел навсякъде, което предполагаше, че в завършен вид стената би била значително по-висока. Но така, както стояха нещата, един пъргав нападател на кон или с стълбичка от подръчни средства би я изкачил за миг, ако някой непоколебим защитник не го събори долу. А проблемите на защитата се усложняваха и от факта, че върху недовършената стена нямаше истински парапет, макар и на 2-3 места зидарията да се издигаше по-нависоко по външния край и предлагаше неравна защита за неколци на бранители. Навсякъде другаде човек, застанал върху стената, щеше да бъде оголен пред вражите оръжия. Както и да е, не мислех, че нещата вървяха към нападение. Един от войниците щеше да изкомандва настоятелно да отворим портата и ние нямаше да имаме друг избор, освен да му се подчиним. А щяхме ли? Ами, може би да, може би не. Бран бе нахлупил внушителен шлем, макар и не онзи с червения дракон, и се бе загърнал в мантия, която невероятно бе променила вида му. Така облечен, той изкачи няколкото каменни стъпала до върха на стената и се облегна с скръстени ръце на високия до гърдите му парапет, покрит за през зимата с втвърдена смес от конски тор и слама, готов да разговаря с хората, спрели конете си пред нашата порта. Разчитахме, че недовършената стена ще е достатъчно обяснение защо не сме издигнали знаме. Приближиха се трима души. Единият от двамата подчинени офицери бе викинг, облечен в характерното вълнено пълто с дълги ръкави. Капитанът на войската бе внушителен по свой начин, главата му бе покрита с железен шлем, чието страни прикриваха отчасти лицето му, но му осигуряваха добра видимост. На кръста му висеше меч,
По това време мечовете бяха сравнително рядко срещано оръжие, а на гърба му бе приметнато копие, надалеко трошава животинска кожа. От седлото му висяха стремена, което също си беше новост. Той ни приветства, приветства двамата души, които се виждаха, брани през уши Шише, който също бе навлякал скъпи чужди дрехи и се стараеше с всички сили да изглежда важен и сериозен. През уши Шише държеше внушително церемониално копие и изглеждаше като съвсем достоверен началник стража. Конникът се приближи и се представи с подчертано уважение. Аз съм Дреон, капитан на служба при Комор Британски. Независимо дали бе дошъл отвъд морето или не, плътният му глас прозвуча така, сякаш явно владее добре езика ни. Аз съм Хамонт, скромен служител на Оракула. Гласът на Бран бе абсолютно убедителен, а измисленото име излезе из устата му без капка колебание, без съмнение го бе подготвил по-рано. Освен това бе измислил име и на пресуши Шише, което, признавам си, вече не помня, и представи и него. Долу в двора, невидима за войските отвъд стената, Вивиан, след като шепнешком се посъветва с Мот, наметна върху зелената си рокля богато ярко-червено на метало и сложи на главата си диадема, взета, както и останалите ни нови дрехи от явно непресъхващия запас на изящни облекла и накити в къщата. Това не бе облекло на екзотична танцорка, нито на господарка на имение, нито дори на благородничка. Вивиан, изглежда, се бе превъплатила в жрица. Освен това бе изрисувала по лицето, ръцете и шията си символи, които вероятно имаха някакво мистично значение. След миг тя вече бе на стената прибрани през уши Шише. Всички войници до един веднага обърнаха лица към нас. Първоначално се взираха в стройната огнено коса девойка с гладни вълчи погледи, но високомерният и израз и осанка дори повече и от прекрасните й дрехи скоро ги скова в мълчаливо, неохотно уважение. Очевидно този Дреон, също като римляните, минали по този път тъй отдавна преди него, поназнайваше нещо за друидите, или за хора, чието вид намекваше, че притежават подобни сили. Ездачите примигаха срещу фигурите в шлемове, трябваше да извърнат очи нагоре съвсем леко, тъй като върхът на нашия зид не ги надвишаваше много, а брани през уши Шише бяха кажи речи на едно копие разстояние от тях, принудително изложени на оръжията им. Капитанът внимателно ги разгледа. После хвърли продължителни погледи наляво и надясно край стената, на около десетина метра. Това ни разтревожи. Помислих си, че преценява колко дълъг би могъл да бъде фронтът, който той ще нападне, а ние ще защищаваме. Най-накрая Дреон погледна отново към хората върху стената и попита. Що за оракул е този, прорицателю? Бран бе избрал този момент за една от неговите впечатляващи, добре примерени паузи. Ако не бях чувал тази зима от време на време бързите му, остроумни отговори, слагаше на място разни хора, които се заяждаха или пък ни заплашваха по безбройни панаири, села и дворове на имения, щях да си помисля, че не може да му дойде добър отговор на езика. Като отмести поглед от капитана, сякаш мълчаливо си припомняше същината на оракула, преди да разкрие името му, той закратко спря очите си на гордата Вивиан, после на набития, внушителен през уши Шише и накрая на мен. Бях абсолютно незначителна фигура и вероятно ако не му попадах в поле зрението, Бран щеше да ме пропусне, ала бях твърде добре облечен и изглеждах твърде мързелив за прислужник. После Бран отвори уста, но така и никога не разбрахме какво се гласеше да отговори. Защото точно в този миг ме грабна един от онези импулси, които се случват на повечето хора веднъж в живота, или, ако имат късмет, никога. Оракулът на костите на Мерлин. Изписуках аз. Сигурен съм, че Бран, както и всички други, включително и аз самият, бяха страшно изненадани. Но той нямаше вече как да се отрече от казаното и продължи играта галантно и хитро. Чували ли сте историята? Попита Бран нехайно, обръщайки се към капитана. В същото време вдигна вежда, вече готов да покаже изумление, ако Дреон признае невежеството си. Дреон се оказа много безчувствен тип. Явно не му пукаше особено дали непознатите го взимат за невежа или не. Каква история, сър? Ами да, историята. Как най-великият магиосник на света, не чак толкова отдавна, се влюбил до полуда в една красива и таинствена млада жена. Възрастните, също като младите, понякога пощуряват по някоя млада жена. Как, когато се отекчила от стария Мерлин, тя го предала и обърнала срещу него онези същите заклинания, които му била измъкнала. Как го оковала чрез магия вечно да лежи под голяма скала.
Това всички сме го чували. Капитанът не изглеждаше кой знае колко впечатлен и позволяваше на неспокойния си кон да го разсейва. Взрете се в скалата. Призова ги Бран и посочи твърдо, но не прекалено драматично, към скалата пред него. Под нея лежи Мерлин. Дреонис сумтя нещо, изглеждаше почти отекчен. Двамата му офицери мълчаливо седяха на седлата. Бран бе решен да ги впечатли. Костите на великия магиосник отдавна креят под тези камъни. Лишени веднъж от помощта на Мерлин, ни Артур, ни Камелот могли да устоят. Само след броени годините. И това сме го чували, Дреон плесна коня си по ухото и той най-накрая застана неподвижно, като потрепваше. На мене ми се чини, че ако на Артур толкова му е липсвал великият му съветник, той е трябвало да дойде тук и да иска съвет от вашия оракул. Бран дори и не мигна. Ами той точно това и направи, добри ми господине. Че как иначе? Водачът ни мрачно поклати глава. О, ако покойният крал бе послушал дадения му съвет. Разговорът продължи още малко. От наша страна говореше предимно Бран, който естествено поддържаше казаното за страшно известния оракул, който дава много точни предсказания. Но на мен тези усилия ми се струваха до голяма степен на празни, тъй като и без това никой от хората на Комор не се и съмняваше, че е така. Но съвсем скоро обясненията и твърденията на Бран и през уши шише започнаха да ми звучат странно и дори леко несигурно. Междувременно капитанът пред вратата и неговите офицери, въпреки че продължаваха да са все така самонадеяни, сякаш ни загледаха по-почтително. Докато слушах, придобих обърканото впечатление, че на Дреон и хората му навън сега им беше много по-ясно кои сме, отколкото на нас самите, като че ли след като в разговора се намесиха костите на Мерлин, за тях някак си всичко си дойде на място. По едно време Бран стрелна към мен бърз поглед. Лицето му бе почти безизразно, но аз съвсем определено усетих как при първа удала му се възможност ще ме сграбчи за новата яка или за мазната коса и ще захване да ме разпитва, какво точно знам, за Мерлин, или за проклетите му кости, и как тъй съм се сетил за тях. Очевидно на Бран му се щеше положението да му е толкова ясно, колкото явно беше на капитана на Комор. Междувременно Дреон методично се приближаваше към причината за посещението си, като питаше Бран и през уши шише дали някой от слугите или помощниците на Оракула е видял нещо като групичка панаирджийски артисти, пътуващи с каруца. Бран ни изгледа един по един, тези, които се виждахме, и този път получи в отговор абсолютно неразбиращи погледи. Тук няма панаирджии, увери той надуто и малко студено капитана. Ни странстващи, ни други. Постепенно бях започнал да разбирам, че Бран е получил от някъде такова възпитание, каквото богатите очакват да получат синовете им. Когато си искаше, излизаше с някоя дълга дума, а от време на време дръзко подхвърляше по някоя троха на латински. Той добави високомерно. Циркаджиите не са добре дошли при нас. Разбира се, сър, усмихна се едва Дреон. Намерим ли тези хора, няма да искаме от тях точно песни и танци. Или поне няма да пеят весело. О, но сигурно ще си покрещят и ще подрипват насам-натам, защото ще горят и ще кървят заради престъпленията, които са извършили. Точно когато Дреон спомена крещене, бебето се разкрещя с пълно гърло някъде вътре в къщата, и този обичаен домашен звук сякаш затвърди пълното ни право на собственици. Там, където имаше бебета, трябваше да има и майки, а където имаше майки, имаше и мъже. Единственото нещо, което биха могли да кажат посетителите ни, бе, че нашата недовършена стена като нищо може да крие малка армия от стражи, до един въоръжен и до зъби и готови да защищават до смърт жените и децата си, да не говорим пък за техния оракул с безценния му прорицател и неговите помощници. През уши шише, самата въплътена брадата власт, се прокашля и предположи. Капитане, сигурен ли сте, че тези панаирджийски певци, или каквито ще да са там, са минали от тук? Проследихте ли ги по полуострова? О, да. Напълно сме сигурни. Проследихме дирите им. Е, ами тогава не ви ли е идвало на ум, че може да се крият сред камънаците на ръба на скалите, извън стените ни? Няма много други места, където биха могли да отидат. Може да претърсите там, ако желаете. Това бе великодушно дадено разрешение. И точно тогава Ивалд, защо, не знам, може би не е могъл да устои да не види врага, се появи за пръв път върху стената.
И той бе решил да помогне на заблудата, която създавахме, и бе наметнал на раменете си пищни кожи, а на главата си бе сложил украшение. Когато той се показа, офицерът, яздещ до резкия кон отляво на Дреон, викингът, го изгледа и веднага изпъна гръбнак. След миг Ивалд го забеляза. Погледите им се срещнаха и се приковаха един в друг. 2-3 мига, докато си поемат 2-3 пъти дъх, никой от тях не каза нищо. После човекът навън сковано произнесе. Ти си Трейн. Познахте? Акцентът, с който говореше нашия език, много приличаше на този на Ивалд. Тонът му беше странен. Едва по-късно разбрах, че съм видял как един храбрец се бори с внезапен ужас, с среднощно дихание, лъхнало посред бял ден. Трейн е мъртъв, обади се Ивалд след малко. Стоеше неподвижно и се взираше вдървено в другия, като че ли виждаше собствената си смърт. Не бих познал и гласа му, по някаква причина бе паднал с една октава. Ездачът върху дорестия кон разтърси глава. Трейн, който разравяше гробове. Може и да са го погребали, ама мъртъв не е, той вдъхна дълбоко въздух, сякаш се готвеше да влезе някъде, където е необходима истинска смелост, направи знак, с който да прогони уроките, и добави нещо на собствения си език, на което Ивалд не отговори. После конникът заговори с силен глас, говореше на нашия език. Той беше воин, предводител на войни, и не му оставаше нищо друго, освен да настъпва, макар и ужасен. Аз пък твърдя, че ти си Трейн, осквернителят на гробове, берсеркът. Тогава не знаех последната дума. Последва пауза, нарушавана само от цвиленето и тропането на коне. Този човек е мъртъв. Повтори най-накрая Ивалд. Обърна се с разсеян израз и слезе по късото каменно стълбище във вътрешния двор. Опипа стената с ръка и ми хрумна, че върви почти като слепец. Дреон бе изслушал размяната на реплики без коментар. Не след дълго той се извини достатъчно учтиво и тримата се завърнаха при войската. Бях слязал от зида и гледах тихо мълком Ивалд, който седеше край масата в трапезарията, втренчен в стената, и си наливаше вино с трепереща ръка. Исках да му задам няколко въпроса, които ми се виждаха спешни, но не посмях. Скоро след края на разговора видяхме, че Дреон е накарал хората си да претърсят надлъж и на шир скалите извън стените, търсейки някакъв знак от жертвите си. След като определи отряд за тази мисия, капитанът се завърна при портата, този път сам, и помоли да бъде допуснат вътре, за да потърси бегълците актьори. Крал Комор би очаквал да се уверя със собствените си очи, че не са тук. Бран хладно го възпря. Точно сега това не е възможно, капитане. Но кога ще е възможно, почитаеми господине? Трудно е да се каже. Бран заобяснява, че сега било особено неблагоприятен сезон да се допускат каквито и да било външни посетители в оракула по каквато и да било причина. Дреон не настоя, но и не заповяда на войската си да се оттегли. Бран ме изпрати да се изкатера по високите скали зад къщата и да видя дали се забелязва отново движение сред войската. Все още се чудех и се дивях на Ивалд. Утрото бе свежо и ясно след снощния вятър и дъжд. Чайките крещяха, а знамената на войската отвън бяха изсъхнали и бодро плющяха на морския бриз. Горе-долу след час отрядът на Комор, заливан от вълните по пясъка и чакъла, постигна известен успех. Дочухме от надигналите се крясъци, че са определили къде точно се е преобърнала каруцата, но не са открили трупове ни на хора, ни на животни. Скоро неколци на мъже се изкатериха отново на скалата, понесли отломъци, откъртени колела и парчета дърво, за да ги покажат на своите началници. Всички в тихо отчаяние се надявахме скоро да обърнат с уважение гръб на малката ни крепост и да си тръгнат, понесли със себе си отломки от разбилата се каруца и онова, което би могло да остане от товара и като доказателство, че хората, които се опитват да намерят, са се разбили при падане и морето е отнесло труповете им. От време на време Дреон, застанал на около 15 метра, обръщаше глава и се взираше към нас. Изглеждаше ми подозрително, сякаш не беше убеден, че не бяхме подслонили актьорите в светилището. По-късно оставихме през уши шише сам на пост върху стената, а останалите се оттеглихме в централната зала на къщата. И там, насядали по край дългата маса, припряно и настоятелно заобсъждахме положението си.
Осмо римско. Събранието ни в залата не стигна до никакъв извод. Бран бе изпаднал в едно от съзерцателните си настроения, състояние, в което отговаряше на всякакви въпроси само с сумтене, и очевидно не бе готов да вземе за всички нас необходимото ни решение. На всеки няколко минути ние с Вивиан нервно притърчавахме навън да разменим по някоя дума с пресушишише, който все още бе на стража, или направо да погледнем отвъд стената. Всеки път, когато някой от нас хвърляше поглед, неизменно виждаше Дреон и войниците му. Вместо да си тръгне, както горещо се молехме, малката войска упорито стоеше пред портата. Всички от нашата трупа, без Бран и Валт, който все още си прекарваше времето най-вече в Параклиса, постоянно ми додяваха, настояваха да разберат какво ме бе прихванало да се намесвам в тънката паяжина на измамата, така изкусно предена от Бран. Мод дори твърдеше, според мен без всякакво основание, че абсурдното ми изявление за името на Оракула заплашвало всички нас с фатални усложнения. Има ли съм някаква причина да си мисля, че костите на Мерлин са погребани под близките скали? Очевидно трябваше да дам някакво обяснение, но тъй като не исках да го повтарям няколко пъти, изчаках, докато привлека вниманието на всички и накрая се обадих. Ами, преди известно време видях нещо. Мод първа подскочи. Видял си нещо. Какво? Постарах се да обясня възможно най-добре пред съсредоточената си публика за дамата с накитите за донази врата. За сега реших да си мълча за другото ми живо видение, стареца в огледалото. Някак си имах смътното чувство, че трябва да го предпазвам. Но се опитах да повторя какво ми бе казала дамата, да възстановя дума по дума как настояваше да й съобщя къде са костите. Костите на Мерлин. Ами да, тя наистина спомена Мерлин. Майче нещо за това, че се намирал под скалите. Това го каза Бран, по-късно. Замълчах си. Амби, истината ли ни казваш? Наистина ли си имал видение и жената от видението наистина ли ти е казала нещо за костите на Мерлин? Така ли? Мод бе готова да ме разтърси, но аз се отдръпнах по-далечко от обсега й. Да, истина е. Тя. Тя ме гледаше от някъде. И ме попита нещо за костите, къде били. И после каза и нещо за Мерлин. Питала те е. Значи е можела да те види? Да, нали това ви казвам. Виждаше ме така, както и аз виждах нея. Мод се наскърби. Защо не ни каза по-рано, че си имал видение? Видения ми се явяват много пъти, пък и не знаех какво да ви кажа. Както и да е, и без това бяхте заети с новите дрехи и с разни други работи. Боях се, че тонът ми никак не е уважителен. Мод като нищо щеше да ме цапардоса, ако не бях отскочил. Тъй като си помислих, че ще е по-добре да направя всичките важни разкрития наведнъж, споменах стареца в огледалото и бях подложен на нов порой от въпроси. Казах вече, че май бях успял да ядосам всички, освен Бран. Водачът ми, дълбоко замислен, не ми зададе никакви въпроси, но от време на време ме стрелваше с остри очи. Тези мълчаливи изпитателни погледи ме безпокояха много повече, отколкото тормозът на останалите. Не че някой от нас наистина можеше да каже дали твърдението, че притежаваме останките на мъртъв магиосник, ще е от помощ на нашата кауза или ще й вреди. Почти се бяхме отчаяли, или поне аз, щом видяхме, че хората на Комо разпалват огньове за готвене и разпъват лагер, в средата на който се намираше малка палатка явно само за капитана, а войниците щяха да спят вън, на студа. Неколци наведоха конете навътре из полуострова, за да им търсят храна. Дреон влезе в палатката си, а останалите се разположиха на открито. Когато се качих при него на зида, пресушишише измърмори, че не били построили лагера както е редно по римски образец. Според мен направо си беше готов да излезе и да им покаже как се прави. Предполагам, че ако не ни беше невъзможно да се придвижваме бързо и тихо мълком заради Джандри и бебето й, някои от нас биха гласували да измислим някакъв план как да се измъкнем от този дом посред нощ, но при това положение подобно бягство бе невъзможно. Както и да е, поздрач войските на Комор опънаха въже по ширина на полуострова, успоредно на външния низит, на 30 метра от него. Запалиха и няколко големи стражеви огньове. В някои отношения тази войска изглеждаше също толкова добре организирана, колкото сигурно е била и римската. Хрумна ми, че аз сигурно бих успял да се промъкна между огньовете и да офейкам, но за останалите подобно начинание очевидно бе безнадеждна работа.
Пресуши шише отново измърмори, че къщата поне разполагала с добри запаси при случай на обсада. Кошарите и кочилните отзад бяха пълни с пилета и прасета, а в зимниците имаше повече зърно, отколкото изобщо бихме изразходили, сушени зеленчуци и плодове. Бях чул как през нощта, когато пристигнахме, дъждът със силно швъртене пълнеше бъчвите. Водата се стичаше от покривите на по-малките постройки, някои бяха изцяло завършени, от недостроените стени на издигащата се къща в цистерни и бъчви. В този климат бе по-вероятно един обсаден гарнизон да умре от жажда, отколкото да загине от слънчево изгаряне. Дреон отново пристигна на кон пред портата ни, за да разговаря с нас, поне за сега не беше особено настроен да приеме отказа на Бран да го допусне вътре в имението. Капитанът очевидно бе по-склонен да изчака заповедта или пристигането на самия комор, преди да започне преки действия. Злокобният извод, който се натрапваше, бе, че пристигането на прокълнатия предстои съвсем скоро. Чудехме се дали да не дръзнем да изпророкуваме нещо на лековерния капитан или на злия му господар, с надеждата по този начин да се отървем от тях. Някой от нас, особено Ивалт, който от време на време идваше от Параклиса да прекара известно време с нас, бяха ужасени, поразяваше ги самата идея да се изправим толкова дръзко лице в лице с врага. Без съмнение в този оракул витаеха някакви истински отвъдни сили, какво ли наказание би могло да се стовари върху нас. Бран обаче в моментите, когато излизаше от мрачната си вглъбеност и отново започваше да говори свободно с нас, сподели, че съвсем сериозно се бил замислил над идеята да съчиняваме и да огласяме пророчества. Постепенно той успя да внуши и на другите желание да опитат. Предложи да кажем на Дреон, че може да се посъветва с оракула, но трябва сам да го разпита, за да открие кога биха могли да се очакват най-точните предсказания за такива видни гости. Практичната мотна стоя. И какво предсказание ще му измислиш? Аз ли? Никакво. Защото за голям наш късмет си имаме Вивиан. Бран се почеса по рошавата брада. От нея би излязла много убедителна пития. Вивиан се облещи насреща му. Това пък какво е? Жена, обладана от прорицателски дух. Момичето очевидно бе и заинтриговано, и оплашено от идеята за подобно дръзко начинание. Известно време я обмисля и най-накрая попита. Но какво? Какво да му кажа на онзи, ако дойде? Какво послание да стъкмим за крал Комор? Естествено, трябва да внимаваме. Но не ще да е много мъчно да излезем с нещо, което би накарало и него, и хората му да ни се махнат от главите. Хе-ме-ме-ме. Бран кимна бавно. Ивалт прекарваше съвсем малко време с нас. Бе спрял да пие вино, или поне подчертано го бе намалил, но състоянието на мисълта му сякаш се влошаваше, може би поради постоянното напрежение от това, че всъщност бяхме попаднали в затвор. Не ядеше почти нищо и като че ли изобщо не спеше. Отначало си мислех, че е хубаво, че пие по-малко, но после почнах да се чудя. Сякаш по-мощни сили от добрия Старбакхус го бяха вкопчили в хватката си. И ден, и нощ той седеше в порутения параклис, в който символите на борещите се богове гледаха също тъй неумолимо, както и камъните в зидовете. Започнах да се тревожа, отидох при Бран и го попитах. Бран, какво е това берсерк? Може би Бран очакваше въпроса ми, защото ми отвърна веднага. Луд, обладан от Вотан. Превръща се в ужасен боец. О! Замислих се. Да попитаме ли Ивалт какво е искал да каже онзи, като го нарече с друго име, Трейн, май така го каза, нали? Ти го питай, Амби, що ми искаш? Но аз все още се боях и не посмях да го попитам. На втората ни сутрин в крепостта слязох да издоя двете крави в обора. Имаше много храна за добитъка, цели бали и кошове, за наш голям късмет, защото на това скалисто парче земя нямаше и едно пасище, където да можем да го изведем. Скоро дойде и Вивиан. Докато доях, тя събра яйцата от съседните полози в хамбара. Попита ме дали съм направил нещо на бебето, за да оживее. Въпросът ми се видя странен. Не. Че какво да му направя? В кухнята огънят все още гореше в едната от камините, а останалите изглеждаха чисти, макар че не бях видял някой да слага дърва или да изхвърля пепелта. Въздухът бе напоен с мириса на пресен хляб. Кой бе замесил тестото, кой го бе опекал? Рано сутринта видях Вивиан и Мод да се споглеждат доста нервно в кухнята, и всяка от тях отричаше да е пекла хляб.
Вече доста време бяхме в къщата и не бяхме видели никакви прислужници, тъй че трябваше да ни се е струпала немалко домакинска работа. Но по някакъв начин всичко онова, което на никого не му се щеше да прави, просто изчезваше. Например, мръсните дрехи и всичко друго, което така нехайно бяхме разхвърляли. Ъглите на всички стаи, където обикновено захвърляхме разни ненужни предмети, си бяха все така чисти и голи, както когато пристигнахме. Все още имаше колкото си искаш чисти чершафи, кърпи и дрехи в раклите и долапите. Всеки път, когато погледнах към дългата маса в залата, тя все си беше чиста и подредена, без ни най-малка следа от мазни петна и дори от трохи. Онова, което бе останало от печеното прасе от вчера или от преди 2 дни, а беше останало доста, на вид, на мирис и на вкус все още бе прясно, макар че просто го бяхме оставили върху едно блюдо в залата, където човек би очаквал да изсъхне или може би да се развали. В определени моменти, особено когато мислех за тези неща, ми се струваше, че долавям с подавено мърморене, сякаш гласове на добре обучена, тиха прислуга. Звукът винаги идваше от съседните стаи, но знаех, че ако отида там и погледна, никого няма да открия. След като занесох издоеното мляко и яйцата в кухнята, отново излязох навън с одобрението на Бран, но главно следвайки собствения си изследователски подтик. Все по-ясно усещах и все повече бях завладяван от гаделичкащите, интригуващи намеци за магия във въздуха, едва доловими, аламощни, които просмукваха недовършеното здание и се носеха над скалите край постройките. Приличаше някак на чувството, което предхожда първия тежък снегопад всяка зима. Тръгнах да огледам високите скали по ръба на вдадения в морето нос. Бран бе ми казал, че ако се изкача там, ще видя каквото трябва, особено дали има някакъв признак за нашествие на комор или на някоя друга войска. За миг ми се стори, че някои от скалите по край къщата са фигури, които маршируват насам, сякаш някакви великани идваха да достроят къщата или може би да я защитят в бой. Ясното утро ми дари добър изглед към морето и земята. Виждах на мили напред във всяка посока. Нямаше нищо, прилично на нов военен лагер, но извърших едно практично наблюдение. След като пъргаво кръстосах над лъж и на шир скалистия нос, и след внимателен оглед на всичко отдолу, реших, че никой не би могъл да се изкатери по скалите, нито пък да слезе, без да използва дълги въжета. Голите скали, доколкото успявах да ги огледам, като предпазливо надничах на дръба, явно бяха усърдно остъргани и изгладени, без съмнение от хора, работили тук върху скеле. Когато се взирах в тях, си мислех, че виждам някои от хитрите номера с ремъците и скелетата, които бяха използвали, за да е сигурно, че нито един нападател никога не би могъл да се изкачи. Вчера, докато оглеждаха скалите отвъд стената, хората на Дреон се бяха сблъскали с значителни трудности при катеренето нагоре-надолу. Поне един от тях сигурно бе паднал в морето и бе загинал, но тези скали, от сам стената, бяха още по-страшни. Чувствах се уверен, когато докладвах на Бран, че по никакъв начин никакъв нашественик не би могъл да проникне при нас от брега. Най-високата скала, стърчаща на самия край на полуострова, надвишаваше с няколко метра най-високите части на къщата, недовършените зидове под пласта тори слама. Виждах хоризонта над върха на кулата. Когато погледнах към земята, не бях съзрял никакви далечни армии, всъщност не бях съзрял нищо особено, освен самата земя, все още по зимному сиво кафява. В морето не се виждаха никакви кораби, нито дори рибарски лодки. Тръгнах към високата скала и нещо ми подсказа да мина по малко по-друг път. Така стигнах до малък естествен амфитеатър, 3 или 4 концентрични слоя от равни скали, също като седалки, виещите се стъпала на гигантска стълба, а до нея, тъмният триъгълен вход към пещера с незнайна дълбина. И амфитеатърът, и входът към пещерата бяха почти изцяло обкръжени от извисяващи се скални остриета, тъй че човек би могъл да се разхожда из къщата и из околностите й, без никога да се натъкне на тях. Вивиан бе успяла да стигне до тук по някакъв друг път и бе седнала на най-долния ред, сякаш чакаше мен. Взираше се в тъмния вход и се чудеше на пещерата. Чудя се колко ли е дълбока. Може да ни свърши работа за скривалище. Ако нещата тръгнат накриво, може би ще се радваме, че ни се намира скривалище. Никак не се затрудних, усещайки мириса на магия, носещ се над този малък кръг от огладени скали, да разпозная в тях мястото, където трябва да се е намирал оракулът, и където са били получавани отговорите и прозренията.
Когато се вгледах в празното пространство и отпуснах клепачи, смътно успях да съзра голямо гъмжило от движещи се човешки образи и да доловя слабото ехо на хиляди гласове, повечето древни. За мен това преживяване бе подобно на онова с заключената врата на горния етаж, освен дето тук, на открито, пред взора ми се ширеше много по-обширна перспектива на времето и пространството. Онова, което нарекох естествен амфитеатър, бе малко и грубо изделано, побираше може би около 15 на човека или най-много 20, които можеха да седнат или да застанат прави върху скалите, обкръжаващи от три страни малко, равно открито място. Входът на пещерата заграждаше четвъртата стена на сцената на оракула и тъмното отверстие естествено правеше мястото да изглежда подобаващо таинствено. Но в тази гледка имаше много повече, отколкото обикновеното зрение можеше да види. Колкото повече стоях там, толкова повече неща ми се разкриваха. Простото стоене в малкия кръг сред скалите бе достатъчно да ме изнерви и не се осмелявах да спирам поглед за дълго върху никое изгладено от седене място по камъните. Призраците се будеха, знаците и мирисът на насилие и страх бяха твърде тревожни. А когато се обърнах с лице към пещерата, изведнъж се вцепених на място. Опитвайки се да пронижа мрака с моето особено вътрешно зрение, забелязах нещо, което смътно възприех като огромен залеж от магия, погребан някъде дълбоко навътре в скалата. Това преживяване ме отрезви и очаквах, че ако се доближа още повече до онова нещо долу, каквото и да беше то, вече ще стане опасно. За миг се поколебах. Част от мен бе готова и нямаше търпение да пристъпи навътре и да започне изследването на това омагьосващо място. Но по-предпазливата съставка на моята природа ми шепнеше, че е по-добре да почакам. Амби, нещо не е наред ли? Разтърсих глава. Не е наред не бяха точните думи. Онова, което виждах, не беше задължително да е опасно, само по себе си то би могло да бъде нещо истинско и здраво. И все пак будеше тревога, както когато неочаквано съзреш или подушиш огромен звяр. Докато стоях на входа на пещерата, усещах близостта на мощно, единствено по рода си присъствие, което се процеждаше изпод скалите долу. В този миг Вивиан ми позволи да я водя, сякаш започваше да се учи на магия. Потиснати, макар и не точно уплашени, скоро се отправихме към къщата, за да разкажем какво сме намерили. Бран не бе особено изненаден, когато му разказах за пещерата, вече бяхме стигнали до извода, че къщата, в която бяхме намерили подслон, би трябвало да е оракул. Нито пък се изненада кой знае колко, щом му казах, че дълбоко долу има изобилие от истинска магия, бе се научил да разчита на моите сетива в такива случаи. Бе достатъчно любопитен, за да иска да огледа мястото, където са се получавали пророчествата и прозренията, но в момента беше на пост горе върху стената. Предложи ми двамата с Вив да огледаме пещерата с разумна предпазливост и да проверим дали става за спешно скривалище. Вивиан бе заинтригувана и също като мен решена да претърсва пещерата. Ние двамата се върнахме на мястото. Девето римско. Този път не се колебах, а направо влязох вътре, като веднага забелязах колко гладка е пътеката, която водеше нататък, самата скала се бе разпаднала и се бе пригладила в плитка канавка под многото минали от тук кръка. Вивиан, която все още се бавеше на входа, отбеляза, че сигурно хората са слизали по тази пътека надолу към пещерата още от много, много отдавна. От повече от 10 години ли? Попитах аз. Тя примига насреща ми. О, много, много повече. Я погледни как са се изтъркали камъните. Ами тогава според мен това не е оракулът на Мерлин. Вивиан се намръщи и аз настоях. Всички разправят, че е умрял само преди 10 години, Вив. Всички истории, които бях чувал, макар и много да се различаваха по някои неща, поне това твърдяха единодушно. Амби, още веднъж ще те питам и искам да ми кажеш истината, защо, когато Бран те погледна, там, горе на стената, изведнъж спомена името на Мерлин? И преди ти го казах, Вив. Дамата с накитите го спомена и после то просто ми штукна в ума. Този път Вивиан май ми повярва и седна на скалата, за да обмисли това сериозно. Е, той може и да е погребан тук, само толкова знаем. Онова, което може да е станало после, е, че сега това е неговото място, неговият оракул, и тук неговият дух отговаря на въпроси. Но преди 50 или 100 години сигурно го е владела някаква друга сила и е пророкувала тя. А може би е имало и друга, 1000 години по-рано. Известно време Вивиан мълча, после ме попита.
Къде точно щяха да са костите на Мерлин, ако бяха тук? Веднага след като ми постави този въпрос, ми се стори, че имам отговор. Но за сега не казах нищо. След няколко мига и тя влезе вътре в пещерата. Стояхме там, ръка за ръка, с затворени очи. Чувството бе необичайно. И двамата ставахме все по-силни и все по-силно чувствахме нечие злокобно и поразително присъствие, не иди надолу, навътре в пръста. Най-накрая слязохме ръка за ръка надолу в пещерата. Според легендите, на Артур жестоко му е липсвал неговият екзотичен, могъщ съветник. И ако съдехме по изтъркания вид на камъните край входа на пещерата и каменните седалки на амфитеатъра, това място бе виждало цели тълпи, маршируващо гъмжило от хора, още много, много отдавна, съществувало бе като оракул много преди смъртта на Мерлин. Сигурно тук са се произнасяли пророчества още през годините, когато по тези земи са били римляните, а без съмнение и други пророчества са се произнасяли още много преди те да пристигнат начело с самия Велик Цезар. Дългата епоха на друидите бе предшествала Рим и тя се простираше назад във вековете. И още преди да се появят друидите в онези далечни времена, тези същите скали са били тук и са слушали предсказания на други езици. 10 години, макар за мен това да бе целият ми живот, не бяха нищо. Ослушвайки се, още в началото на дългото ни слизане ми се стори, че чувам древен шепот и смях. При последното ни отбиване до къщата Вивиан бе взела факла, свали я от един стенен свещник в голямата зала, но щом влязохме в пещерата, много скоро разбрахме, че можем да минем и без нея. Когато закрихме колкото можахме светлината, идваща иззад нас, забелязахме, че отдолу извира друга светлина, зеленикава, водна, непряка и достатъчна, за да виждаме изгладената пътека добре. Пещерата сигурно имаше някакъв отвор отдолу, на нивото на морето. Лъхна ни лек, свеж бриз. Докато докосвах изтърканите скали, гледах ги и ги миришех, разбирате, че не искам да кажа, че съм ги душил като хрътка, долавях духовната им същност, получих вътрешно потвърждение, че са използвали амфитеатъра за тази цел от много, много отдавна. Амби. Гласът на Вивиан прозвуча заинтригувано. Стоях с затворени очи и душех. В безопасност зад клепачите си почти виждах и чувах жреците и жриците тук, виждах ги почти толкова ясно, че да мога да ги опиша. Вивиан бе права, дълъг, дълъг низ от тях се простираше назад във вековете. От време на време низът се прекъсваше, но след всяко прекъсване започваше отново, понякога в служба на съвсем различен бог. Но тук, в точката, която както по-късно успях да определя, се намираше горе-долу посредата на пещерата, имаше нещо много по-различно от всичко останало. Зад входа на един много тесен страничен коридор се намираше онова, което бях усетил още на повърхността, която сега ми се струваше така далече над мен. Бяхме стигнали в самото сърце на магическия шок. Това бе врязано сред баналното време и пространство чуждо тяло, обкръжено от реалността, все едно оса или паяче в парчете хлибар. Тук търсачът бе обземан от сияен, неспокоен плен и се издигаше над низите фантоми на сравнително подредените исторически жреци, жрици и гадатели. Не можех да възразя, че не съм бил предупреден. Застанал пред горния вход на пещерата вече знаех, че долу има нещо, далеч надхвърлящо рамките на обичайното. Това затворено пространство бе някак си обособено сред останалото духовно пространство. То отбелязваше входа към страничен коридор, водещ към самото онова място. Към самата онази скала. Амби. Не зная дали отговорих на Вивиан или не. След дълъг миг припаднах и се наложи да седна. Но не можех да си позволя този лукс, без съзнанието, и скоро вече бях на крак. Това място притежаваше някакво излъчване, все едно си захапал нещо с болен зъб. Трябваше да вляза в страничния коридор, сам да намеря опипом пътя си. Амби, какво става? Върни се. Ще се изгубиш. Усетих ръката и върху моята, но се изтръгнах. Няма. Креснах в отговор. Внезапният импулс, който ме бе обзел, ме накара да напусна пътеката, да изляза от слабата светлина, идваща от горния вход, и воднистата зелена светлина, още по-слаба, която бликаше отдолу. На входа на отклонението, от двете му страни, имаше два изправени скалника с формата на или пък формата им бе само илюзия. Миниатюрни дракони или грифони пазители разбрах, че пътят, който трябва да следвам, се простира в тъмната и тясна цепнатина между тях.
Тук нямаше никакъв знак от древни лъкатушещи процеси, скалата не бе излъскана от постоянно преминаващи по нея стъпки, нито отдолу, нито отстрани. Тук не бяха влизали мнозина, ако изобщо бе влизал някой, между почти докосващите се стени на криволичещия коридор беше тясно дори за моето дребно телце. Твърде, твърде тясно, помислих си, би било за напълно порасъл човек да мине от тук. И все пак знаех, усещах, че той е точно тук, кой знае как е точно тук заедно с мен, моят старец от огледалото, старецът, с когото, сега започвах да го осъзнавам с убеждение, по-дълбоко от всякаква логика, съдбата ми бе неразривно свързана. В тъмата нямаше никакъв начин да разбера на къде отивам, но напредвах съвсем уверено. Ни най-малко не ме беше страх. Някъде тук, вътре в скалите, щях да го намеря. И макар и да не знаех защо, сега това изведнъж надвисна над мен като най-важното нещо, което някога щях да направя през целия си живот. Минута след като бях оставил Вивиан, вече бях навлязъл в едно отклонение във вътрешната пещера, чието единствен изход бе почти глухо преграден от огромни тежки камъни, струпани един върху друг. И все пак отново от някъде се появи светлина, поне аз я виждах. Виждах, че тези камъни, по-плътни и по-корави, никак не подхождат на околните скали. Но, от друга страна, на пръв поглед изглеждаше невъзможно те да са докарани тук от света навън. Гласът на Вивиан Сегистогис се обаждаше нейде отдалеч, повтаряйки името ми. Всеки път, когато я чуех, виках аз, разсеяно, казвах и, че съм добре и че след малко ще се върна при нея. Отначало, сякаш си мислеше, че това ме обезкуражава, тя повтаряше, че отказва да ме последва в коридора. После бих могъл да ви кажа, че все пак се опита да влезе, но откри само, че е малко едричка, за да може да се вмъкне вътре. Веднага направи опит да ме накара да се върна. Но аз настоях да продължа, а тя със своя дълбок интерес към магията се зарадва, че настоях да продължа. Бяхме захвърлили факлата, но сега ми се щеше да е с мен. В средата бе изсечен кръг, или по-скоро бе издухан, както правят занаятчиите с разтопеното стъкло, дълбоко в скалата, около сърцевината на тайната. Сякаш скалата някога не е била нищо повече от морска пяна, завихрена и довяна до тук, която се бе втвърдила отново в нещо като тъмен гранит. По стените имаше някакви образи, които не изглеждаха изсечени, а по-скоро изваяни или отлети в разтопената скала като че ли във великанска леярна. Но това не бяха образи на хора, а не приличаха и на животните, които бях виждал досега. Продължавах да се въртя в този кръг, тунел дълбоко навътре в скалите, и упорствах в търсенето си. Стори ми се, че мина много време, докато най-накрая разпознах, видях и докоснах точно онези скали, където сега се намираха оскъдните останки от тялото на стареца. И точно когато докоснах с ръце повърхността над тях като че ли скалата потрепери зловещо. И Вивиан трябва да го бе усетила, защото отново ме извика. Чух и други гласове, отдавна загубени, погребани в скалата. Нечовешки гласове, просмукали се във всички камъни около мен, безшумни ревове, мънкане, смях, вой. Никога не бях виждал, дори не си бях и представил подобно място. Как попаднах тук? Как щях да изляза? Тук сякаш някакъв вихър бе подел реалността. Не че ми се виеше свят, но виждах и усещах явно, че светът се върти. И очите ми, и ръцете ми в един глас ми казваха, че самото вещество на тези камъни е изгубило здравината си под бремето на онова, което те се опитваха да скрият. И сега вече нямах никакви съмнения, че той е тук, окован вътре в самия камък. Отново отпуснах клепачи и не ми бе никак трудно да си го представя, много приличаше на образа от огледалото. Моят старец безмълвно крещеше от болка и от отчаяние в своя затвор. Ти ли си Мерлин? Прошепнах припряно, опирайки чело о скалата. Да, аз съм, казах ти вече кой съм. Когато най-после тези думи, способни да разбудят света, стигнаха до мен, в тях не се долавяше нито обидата, нито отчаянието, с които бе изпълнен гласът му в съня ми, по-скоро бяха изпълнени с търпение и нежност. Почувствах думите, разбрах ги ясно, но те не стигнаха до мен през ушите ми. Да, знаех го, но исках да съм абсолютно сигурен. Чудех се дали да не се опитам да разкажа на Мерлин за дамата с накитите и нейните въпроси, може би по-късно, реших най-накрая. После си спомних легендите за Мерлин, онези, които всеки знаеше. Искаш да се измъкнеш от тук? Да. Последва миг на слабост, на объркване, промяна на намерение, и това ме изненада.
Не. За мен е невъзможно да се измъкна от тук. Като се стараех да задържа в съзнанието си образа на стареца, такъв, какъвто го бях видял в огледалото, прогоних оттам ужасния образ на потрошен, смазан скелет. За него бе виновно само въображението ми. Исках да го питам жив ли е, мъртъв ли е, но това изглеждаше някак неучтиво. Вместо това попитах. Мога ли да те видя? Не можеш. За миг се почувствах объркан. Какво изобщо дирех тук? С чувство на отчаяно объркване продължих. А мога ли да направя нещо за тебе? Смазаният скелет образът, създаден от моя страх, упорито не искаше да се махне и проговори. Можеш да направиш много неща за мен, моето момче. Всъщност, налага се да ги направиш. Какво? С твоята помощ и с помощта на останалите аз ще построя отново Камелот, ще видя как коронясват нов крал на трона на Артур. Но не трябва да разкриваш нищо за това пред никого. Все още не е времето. Искам да те видя. Настоях аз най-накрая. Имаш ли огледало? Използвай огледало, тогава ще можеш да ме видиш. Но трябва да те предупредя, онова, което ще видиш, може и да не ти хареса. Няма нищо, след като бях изживял с дарбата си почти целия си съзнателен живот, онова, което видях, не ме накара да затрепера. Тук може и да стане опасно. Ако враговете ми открият къде се намирам, може да се случи и най-лошото. Това ме подсети. Имаше една дама. В едно видение ми се яви една дама, която гледаше в един кристал и ме попита къде си. Но ти не можеше да й кажеш. Точно така, не можех. И изведнъж ме обзе страх. Започнах да се отдръпвам. Безплътният глас на магиосника продължи да ме преследва с викове, но дочуех ли нещо, което ме разстройваше, си запушвах ушите, защото не исках да слушам. И продължих да се промъквам през тесния проход. След безкрайна борба с полумрака стигнах отново при Вивиан. Тя се намръщи и ми каза, че съм бил пребледнял. После ме попита какво е станало. Нищо. Нищо означаваше, че тогава не можех да разговарям с нея за това. Страхът ми беше минал. В момента бях решен на всяка цена да пазя в тайна присъствието на Мерлин сред скалите. Може би исках да предпазя Вивиан от незабавната оплаха, от която със сигурност аз нямах нужда. Не бих казал, че остана доволна. Искаш ли да се връщаме горе, Амби? Извърнах глава насам натам и вдъхнах шумно хладния въздух, издигащ се от почти непрогледния мрак. Не, трябва да слезем надолу. Защо? Тя погледна тревожно нататък. Там, долу, няма нищо, от което да се боим, поне не мисля, че има. Искам да кажа, всичката. Всичката истинска магия е тук, на това равнище. Какво искаш да кажеш с това истинска магия? Каква магия точно? Не знам. Онзи. Онзи оракул в скалата. Ако ние не го безпокоим, и той няма да ни безпокои. Моята спътница ми зададе още няколко въпроса, но аз така и нищо не й казах за това какво съм видял и правил сред скалите, нито пък, че не съм бил сам там. Вивиан бе разтревожена, но все пак очарована, и скоро осъзна, че трябва да продължим надолу. Попитах я дали не й се намира огледалце. За какво ти е? Няма значение. По-късно ще ти кажа. По-голямата част от спускането ни надолу се оказа доста безинтересна, слязохме може би цели 60 метра под горния вход, чак на дъното на пещерата, то беше на морското равнище. Главната пътека бе добре изгладена и се виждаше ясно през цялото време, макар че на няколко места от нея се отклоняваха странични канали и коридори, и никой от тях не си личеше да е използван. Когато най-накрая слязохме чак на дъното, двамата с Вивиан открихме, че най-долната част на пода на пещерата представлява тераса, издигаща се над прилива, само половин метър над морското равнище. Един тъничък рукав на океана, широк около 10 метра и дълъг два пъти колкото същото разстояние, влизаше вътре. Хладната му зелена повърхност леко се вълнуваше, също като вода в корито, в унисон с лекото вълнение навън. Наведох се и топнах рука в студената вода, сияеща от идващата отвън светлина. Сега долната част на пещерата бе изцяло наводнена, но там имаше, или щеше да има, когато се оттегляха вълните на прилива, отверстие, достатъчно през него да мине доста голяма лодка, потегляща от това сигурно малко пристанище към открито море или връщаща се обратно. Някой някога през вековете бе построил, частично построил, а частично изрязал в самата скала, истински кей тук.
Все още се виждаха следи от стари гради, чворести и подгизмали, макар и повечето да бяха изгнили, и на тези, които последни бяха използвали пристана, се бе наложило да се примирят само с каменната скала. Три лодки, окъпани в трепкащата, водниста светлина, бяха вързани на кея. Едната беше доста голяма, по-голяма от другите две, взети заедно. Такава дълга, тясна лодка без палуба виждах за пръв път, макар и да бях чувал толкова истории за тях, че веднага познах какво е това. Всъщност, това беше дълга лодка от онези, които използваха викингите, повече от 12 метра на дължина, с процепи за 20 гребла, преброих по 10 от всяка страна. Отначало изобщо не осъзнавах какво би могло да означава присъствието и тук, но си отбелязах, че лодката е сериозно повредена като че ли от тежък удар с голяма скала, а дългите тесни стрингери се бяха вкопали под единия планшир. Чух как зад мен Вивиан вдъхна рязко, щом се обърна. Видението не бе ме предупредило, ала от болезнен опит знаех, че макар и да притежавах особени сили, те можеха да бъдат безполезни срещу най-баналните заплахи. На не повече от 5 метра от нас един мъж, облечен в бойна ризница на викинги обут в тесен клин, какъвто на времето носеше и Ивалд, загърнат с наметало от овча кожа, се бе изправил на каменната скала, с нашарен кожен щит и насочено към нас копие в ръце. Гледаше ни. Бе излязъл напълно безшумно не да измрака сред скалите отзад и сега препречваше пътя ни към изхода. Десето римско. Само след броени секунди още дозина викинги, всички без един въоръжени и облечени подобно на първия, се появиха от скривалището си в дълбоките сенки и се изправиха срещу нас, срещу малкия док и блещукащата вода. Никога преди не бях виждал такива мъже, но не ми беше никак трудно да ги разпозная, бях чувал достатъчно за тях, обля ме вълна от страх. Само след миг един ме бе сграбил за ръцете, а други двама бяха награбили Вивиан. Вивиан все още беше с одеждите на жрица, които бе облякла по-рано. Като запази голямо самообладание, тя заговори също като жрица, забрани на натрапниците да докосват, когато и да било от нас и ги заплаши с сериозно наказание свише. Дали водачът им наистина прие заплахата за истинска, или просто ни сметна за явно безобидни, не знам, но в следващия момент той с решителен жест заповяда на хората си да ни пуснат. Нямаше никакво съмнение кой командва тук. Водачът им бе онзи първият, който видяхме, красив, широкоплещест, млад воин с черна коса, достатъчно едър, че да се извисява с цяла глава над другарите си. Скоро той се представи на Вивиан като Хакон. Помощникът му, невъоръженият, който не бе облечен като останалите, се наричаше Гуторм. Този Гуторм носеше шлем с рога, който, както скоро разбрах, бе знакът на норвежките магиосници. Беше с роба на место с панталони и цялото лице и ръцете му, докъдето се виждаха, бяха покрити с гъсти татуировки. Всички викинги говореха до някъде нашия език, макар и повечето да го разбираха по-добре, отколкото го говореха. Когато Вивиан рече, че притежава могъщи окултни дарби, те се разсмяха непочтително. Но според мен се преструваха на по-недоверчиви, отколкото всъщност бяха, защото не само ни пуснаха, но и се дръпнаха на крачка две назад. И само след минути вече разговаряхме почти приятелски. Още от мига, в който я видя, Хакон започна да се държи уважително с Вивиан. Почти не ме забелязваше и предположих, че ме е взел за неин паш, или за някакъв друг незначителен помощник. С гладко леещи се думи, с оживени жестове Хакон ни разказа как по време на снощната буря той и неговите хора, 13 души на борда, успели да пристанат живи и здрави до входа на нашата пещера, долу край морето. Изкатерили се навътре в отчаян опит да запазят лодката си да не се разбие в скалите на парчета и имали късмет да се спасят. И наистина вълните и вятърът направо бяха натикали морската лодка на Хакон, той говореше за нея с обич, наричаше я късата змия, в пещерата, а скалите през това време я бяха потрошили. Обади се Гутор ми каза, че събитията от снощи са го убедили, че съществува някаква магическа сила, която се опитва да захвърли принудително него и хората му на това място и иска да ги задържи тук. Лодката на Хакон, сега полегнала в плитката вода, постоянно стържеше оданото и единственото, което я крепеше да не потъне съвсем, бе, че беше вързана за една бронзова халка на каменния кей. Това бе бойна нападателна лодка, всъщност за пръв път виждах такава, макар и да бях чувал описания и разни истории за ужаса, който подобни хора и плавателни съдове носели на мирните стопанства и села. Вече бях преброил 20 седалки за гребци.
Името късата змия бе изписано с руни, по това време не можех да ги чета, върху планшира. В мъничкото пристанище имаше и още две лодки, твърде малки и от всяка гледна точка неподходящи за тази банда търсачи на приключения, и затова те не им обръщаха никакво внимание. Викингите ни казаха, че откакто са пристигнали, постоянно се опитват да претърсят пещерата и неведнъж се бяха изкачили чак до горния вход. Но бяха решили първо да изчакат да падне нощта, за да се осмелят да опитат отново. Всъщност, нищо не би спряло Хакон и хората му да се изкачат чак догоре през пещерата и да стигнат къщата, която по тяхно предположение беше празна, преди ние да пристигнем. Но по някаква прищявка на съдбата, или на късмета, или може би с намесата на някаква по-могъща сила, привилегията да влезем първи в къщата била запазена за нас, парцаливата трупа от пътуващи артисти. Всеки човек от групата на Хакон, без Гуторн, държеше в готовност късо копие, а в левите си ръце копиеносците държаха нашарени щитове от дебела здрава кожа. На всеки няколко крачки, поне така ми се стори, по някой от тях се обръщаше, за да предупреди Вивиан и мен какво би могло да се случи, ако не им кажем истината за това кои сме и какво става горе. Можех само да погледна безпомощно Вивиан. Тя от своя страна изобщо не се поколеба да повтори с звънлив глас, че тя е Вивиан, говорителка и служителка на Оракула. Очевидно се упражняваше, репетираше на ум усилието, с което щеше да заблуди Комор, но хората от севера не знаеха това, разбира се, и се впечатлиха от бързия и уверен отговор. Тя дръзко изгледа мъжете из глас, който едва забележимо потрепна само веднъж, ги предупреди, че вече са успели да осквернят храма на Оракула на Мерлин, като са я докоснали. И все пак, ако от сега нататък се отнасяли към нея с уважение, можело и да избегнат наказанието. Аз почти нищо не казах, но стоях плътно до Вивиан и изпълнявах старателно ролята на паш. Вече бяхме поели към повърхността, когато Вивиан призна, или само отбеляза като че ли беше нещо маловажно, че в момента ние, служителите на Оракула, сме обсъдени. Е, помислих си, едва ли би било възможно да запазим това в тайна. Обсада. Е, не ни изненадва това, че някой е построил крепост на толкова тясно парче земя. Но кой ли пък ще е бил толкова безразсъден, та да нападне тая знамените навред по света крепост? Когато свърши, Хакон се ухили, а на мен не ми беше ясно дали е повярвал и наполовина на разказаното от нас. Нашественик, спокойно, замислено му отвърна Вивиан, чието нападение оракулът бе вече предсказал, така че беше потвърдено, без значение как ще се борим сега, за да избегнем неговото наказание. Хе-ме-ме-ме. И колко голяма войска е довел този нашественик? Сигурно стотина души. Може и малко повече да са. Няма значение. О, тъй ли било? И как е името на този безочлив нашественик? И колко души са на ваша страна и защищават крепостта? Вивиан свира мене с престорено равнодушие. Нарича се Комор. Не, че това има значение. Всъщност, още не се е стигнало до бой. Тя млъкна и погледна Гуторн. Не знаех, че викингите си водили и друиди на поход. Хакон само се изсмя. Гуторн с неохота сякаш му бе трудно да реши какво отношение да възприеме към тази странна пророчица на този странен оракул, обясни, че всъщност изобщо не бил от бандата на Хакон, а се бил присъединил към тях едва преди няколко дни. И добави. Пратеник съм на крал Вортиген. Без съмнение и аз и Вивиан сме го изгледали с напълно неразбиращ поглед. Името Вортигер не означаваше нищо за нас, и това далеч не беше странно, защото по онова време в разстояние на 100 мили около нас сигурно имаше поне 30 души, които наричаха себе си крале. Докато продължавахме изкачването, бе лесно да се забележи по начина, по който рогатия се мръщеше и оглеждаше, че и той е усетил, макар и далеч не толкова силно, колкото аз, присъствието на стария Мерлин сред обкръжаващите ни скали. Фактът, че северните хора и друидът са с нас, почти не променяше собственото ми усещане за присъствието на стареца, който ми бе казал, че е Мерлин. Докато се изкачвахме през пещерата, отново се чувствах така сякаш мога да протегна ръка и да го пипна. Щом преминах край входа на страничното коридорче, се поколебах за миг и си помислих дали да не се стрелна натам. Но след като погледнах нататък, ми се стори, че тъмната уста на тесния, криволичещ тунел е затворена и сега дори и съвсем малко дете не би могло да се промъкне вътре. Когато един от викингите ме подбутна, послушно продължих нагоре.
Друидът също спря за миг, като че ли усети нещо извън рамките на обичайното, когато преминахме край скалите, под които според сведенията, които имах привилегията да получа, бе притиснато всичко тленно, а може би и някаква част от нетленното, останало от Мерлин. Гуторм се намръщи и неколци на северняци се поколебаха. Всички до един бяха видели много свят, макар и да бяха млади, и не след дълго продължиха, като не пропуснаха да направят обичайните жестове, за които се предполагаше, че предпазват от зла магия. Скоро отново бяхме на повърхността. Повече от дозина примигващи северни люде последваха Вивиан и мен в обляния от слънце амфитеатър на Оракула, спряха и взеха да се оглеждат подозрително, като от време на време заплашително ръгаха въздуха с копия и воинствено ги клатеха. Щом излязохме от амфитеатъра, почти веднага се сблъскахме с Бран, който бе тръгнал да ни търси, и естествено гледката на неочакваните ни придружители го смая. Бран, а по-късно и останалите, бяха очудени, когато двамата с Вивиан се завърнахме в компанията на Хакон и неговите хора, буквално изскочили издън земя. Вивиан продължаваше да говори на новодошлите по начина, според който тя си представяше изисканата реч, използвайки надменния, отчужден тон, който предполагаше, че трябва да използват жриците, а пък аз почти думица не обелвах. Веднага щом се появи Бран, аз го погледнах нетърпеливо с надежда, че ще ми подскаже каква нова роля трябва да изпълнявам. Бран и останалите от трупата схванаха най-важното в положението с окоръжителна бързина и се включиха в играта. Някои отначало се пообъркаха, но нали само това би могло да се очаква, ако изведнъж на прага ти цъфнат повече от дозина въоръжени войни, и то от само това, което постепенно бяхме започнали да смятаме за нашата крепостна стена. Не след дълго Бран вече ни представяше поред. Назова всички ни, включително и себе си, с истинските ни имена, така бе по-просто, отколкото изведнъж да нахлупим непознати ни псевдоними, пък и тези новодошли чужденци не биха могли да знаят, че това са имената на някакви си актьори от някаква пътуваща трупа. Бран, разбира се, си приписа титлата върховен жрец на храма и представи Джандрии, когато най-накрая Хаконя забеляза, като своята почитаема съпруга. На мен и Вивиан се паднаха ролите на онези, което сега бихме могли да наречем контактьори, канали, чрез които силата на Оракула говори на простите хорица. През уши шише и мод, както се виждаше от елегантността на премените им, също бяха служители, достойни за уважение. Това бе ясно от начина, по който се обръщаше към тях върховният жрец, но той не изясни задълженията им. В този момент Ива отнесе мяркаше наоколо. Предполагах, че се бе скрил в параклиса, както обикновено и вероятно Бран си отдъхна с облегчение, че ще може да отложи срещата му с гостите. Бран и всички ние, превърнали се в новите собственици на оракула на костите на Мерлин, сега, в присъствието на викингите, бяхме оковани в ролите си. Пространството между стените вече не беше само наше и ние, бившите бегълци, престорили се на прорицатели, едва ли можехме да си признаем, че сме най-обикновени измамници. И сега Хакон дръзко настоя пророчицата да му направи предсказание. Вивиан хладно го отряза, точно в момента условията не били благоприятни. Когато човекът, познат ни досега като Ивалд, привлечен от непознатите гласове, дойде да провери какво става, се изненада от присъствието на новодошлите толкова, колкото и ние преди това. Но скоро вече разменяше думи с тях на някакъв неразбираем норвежки диалект. Междувременно аз наблюдавах нашия едноръг жонгльор смешник и се чудех. Този човек е бил берсерк, обзет от лудост, воин. Никога не бяхме давали прякор на Ивалд, но ако го бяхме направили, сигурно щяхме да го кръстим безобидния. Откакто го познавах, възникнеше ли темата за войни и битки, никога не бе проявявал нищо, освен страх и презрение. От друга страна, неведнъж го бях забелязвал да проявява интерес към бебетата и малките дечица сред селската публика, галеше ги и постоянно се опитваше да ги разсмива. А сега трябваше да дадем на викингите убедително обяснение, що за място е оракулът на костите на Мерлин. Преди няколко години брани ние, които вървяхме с него, бяхме минали по край скалата на Мерлин, а тогава из света се носеха какви ли не истории за гибелта на Артур в боя. Историите се смесваха с слухове за това каква точно е била участта на покойния крал и неговия двор, а те често си противоречаха.
Дори и викингите бяха чували за Артур в своята далечна земя, по онова време според нас по света не би могъл да съществува човек, който да не знае това име, и те също като нас бяха чули няколко различни версии. Разказваха се и какви ли не истории за Мерлин, но те поне съвпадаха в един много съществен факт. Тъжната Морис, сполетяла го от ръката на младата вещица, тя го бе предала и бе използвала собствената си магическа дарба, за да го затрие. Историите за Артур се отличаваха невероятно една от друга, дори и в неща, които всеки би сметнал за важни. Някои жалеха за това, че той е безвъзвратно мъртъв. Други пък жизнерадостно отричаха великият крал да е смъртен и твърдяха, че тежко ранен е бил изнесен от бойното поле и отнесен на някакво далечно безопасно място, където постепенно щял да се излекува и откъдето бил обещал да се завърне. Една от историите твърдеше със сигурност, че кралят е бил покръстен в християнската вяра. Друга бе пълна с живи подробности за това как изцяло отрекал тази чужда вяра. Трета пък убедено настояваше, че племенникът на Артур, Мордред Звезда, за когото някои казваха, че в действителност му бил незаконен син, се бил на страната на краля и загинал, докато се опитвал да го защити. Съвсем не, твърдяха други. Мордред и Артур са били начало на двете противникови войски и са били заклали взаимно с едновременни удари на мечовете и копията си. Звезда може би най-зловещият персонаж в легендите за Артур. Най-популярните от тях твърдят, че той е незаконен син на краля от неговата полусестра Моргана, вмъкнала се с измама в неговото ложе. Пре. Майче никой на тази земя, или поне никой от пътуващите артисти в трупите, които я кръстосваха, както и никой от връхлитащите я викингски банди, не можеше да бъде сигурен, че знае истината за съдбата на крал Артур, освен това, че без всякакво съмнение е изчезнал. Никой не се съмняваше в съществуването на града крепост Камелот, но местоположението му бе мъгляво, възможно най-меко казано. Кой е бил Мерлин? Зададох този въпрос на Бран веднага, щом разбрах, че в момента викингите не биха могли да ме чуят. Откакто познавах Бран, нерядко ми се бе струвало, че той знае всичко на този свят. Бран отказа да отговори бързо на въпроса ми, имаше навика да обмисля дълго отговорите си. Но Мот също го бе чула, а тя никога не се мотаеше с бързите отговори. Тък му миеше ръцете си на кухненската мивка, водата идваше от една цистерна точно под недовършения покрив по една тръба. Умрял е вече, а някои казват, че чрез магия бил заключен под някаква скала. Че то това всеки го знае. Когато Брана разказваше онази история, каза, че бил заключен под скалата. Тъй разправят. Та значи старият Мерлин, глупакът му с глупак, взел че пошторял по една курвичка, те мъжете са си тъй, и тя успяла да изкопчи от него тайните на неговата магия, пък после го довършила. Казвала се Нимо, ако си спомням вярно. Добре, Мот, знам, че се предполага, че е натикан под тая скала, легендите все това твърдят до една. Но аз те питам кой всъщност е той. Знам, че е бил велик магиосник и е служил на крал Артур, но... Що за човек е бил магиосникът на крал Артур ли? Мот млъкна и се захвана да плакне пелените на бебето. Предполагам, макар че в онзи миг не ми дойде на ум, че в тая вълшебна къща щяха да се намерят достатъчно чисти пелени и че това изобщо не бе необходимо, но си помислих, че когато Мот е неспокойна, просто гледаше постоянно да се намира на работа. Тя ме изгледа невярващо, сякаш искаше да ми каже, че никой не може да е живял цели 10 години на този свят и да е невеж чак до толкова, че да не знае най-важното за Мерлин и за крал Артур. И отначало май просто не можеше да се сети откъде да започне. Не виждаше откъде трябва да подхване изброяването на списъка на всички достоверно потвърдени чудеса, извършени от Мерлин. Е, наистина вече знаех повечето от историите за тези чудеса, ония, дето всеки ги знаеше. Но онова, което исках да знам, е що за човек е бил онзи, който ги е извършил, и какво се е опитвал да постигне през живота си, но на 10 години ми липсваха и думите, и силата да изясня тази разлика. Мерлин чудесата за нищо ги нямаше. Избухна най-накрая Мот. Ако беше тръгнал с Артур в последната му битка, кралят и никой друг щеше да победи. Нито щяхме да видим мераците на Мордред да царува, нито пък Комор щеше да си разиграва коня по нашите земи. После лицето й се измени и тя впери в мен свиреп, кръвнишки поглед. На тебе пък откъде ти дойде на езика да речеш, че тук бил оракулът на костите на Мерлин? Аз никога за нищо такова не съм чувала. Естествено, последното означаваше,
че щом е тъй, въпросното място изобщо не можеше да го бъде. Аз на свой ред не можех да кажа нищо повече от онова, което вече бях казал. Гуторм, само обявили яд се пратеник на Вортиген краля, след като се срещна с Бран, се бе поотпуснал, очевидно убеден, че най-накрая е срещнал истински колега в лицето на върховния жрец. Друидът обясни на Бран мисията си и му разказа как неговата вълшебна дарба да врачува го накарала да дойде чак до тук заедно с северните войни. Спорно бе дали покойният Артур наистина е мъртъв, но както Бран, така и останалите от нашата трупа знаехме повече от добре, че Вортиген, старият Вортиген, единственият Вортиген, бе умрял преди повече от половин век. Нито Бран, нито който и да било от нас смяташе, че друидът наистина е бил изпратен от крал, мъртъв от цели 60 години насам. По-късно Бран в разговор с нас ни каза, че името Вортиген значило нещо като Великия вожд. Може би някой нов владетел си е присвоил титлата. Сигурно. Татуираният мъж с рогатия шлем ни даде да разберем, че търсил някакво си сираче без баща, за което на Вортиген му било предсказано, че щяло да има много голямо магическо значение за него, и че аз май отговарям на изискванията. Хакон и хората му тъкмо бяха прекарали в къщата достатъчно време, за да решат, че е време да приберат мечовете си в ножниците и да сложат копията на страна, когато нещо ги накара отново да се хванат за оръжието. Далечен вик съобщи за пристигането на самия комор пред нашата порта. Гласът на човека, пратил войската си да ни преследва, бе висок и тънък и се чуваше от ясно по-ясно. Имаше странен, ужасен акцент, сякаш викаше човек, който на шега се преструва на уплашен. Впечатлението се подсилваше от призрачен смях. Първите думи, които чухме ясно, произнесени от треперливия му глас, бяха настоятелни викове да се отвори портата и служителите на оракула да му се предадат. 11 Римско. Присъствието на комор пред нашата порта, неговият призив да го пуснем вътре прогониха всички други мисли от главите ни. Налагаше се Бран веднага да се изкачи върху стената и да се оправи с положението. Всички нас, старата група на Бран, до един ни мъчеше смътно любопитство да видим прокълнатия. Изглежда, че повечето от северните войни бяха чували за него, и неколцина се изкачиха по стената, за да огледат войската му, както ми се стори, гледаха с различна степен на професионализъм и завист. В моя случай главният мотив беше страхът. Изкачих се върху широкия, неравен ръб на недостроената стена и неспокойно се вторачих над единия от няколкото заградени с зидари ъгли, за да видя най-после що за чудовище е това. Нямаше нужда никой да ми посочва кой точно е комор. Както начинът, по който се държаха останалите, така и характерното му облекло и златната везба не оставяха място за съмнение кой тук е водачът. Наистина кралят, ако наистина можеше да претендира за подобна титла, се оказа грозен, а на пръв поглед изглеждаше и некадърен. Кръстът му бе малко под средния. Косата и брадата му бяха преждевременно побелели, очите му – воднисти, а устата му се кривеше на една страна, което особено си личеше, опиташе ли се да се засмее или да се усмихне. Комор бе довел със себе си още само неколцина души личната му стража, тъй че войската му зад стените не бе нараснала много на брой. Но сега в средата на поразширилия се лагер се издигаше копринена палатка. Това бе първият подобен подслон, който виждах. Малката палатка на капитан Дреон изглеждаше като джудже пред неговата и бе преместена в страни, за да се предостави на крал Комор най-личното място. Зяпнах от изумление, да, тази тъй великолепно украсена палатка наистина бе достойна за крал. До сега Бран геройски бе държал портата затворена, макар че може би беше нужно още по-голямо геройство, за да я отвори. Колко дълго прокълнатия ще позволи да му се инатят по този начин, никой не можеше да каже. А и Комор открито бе заявил, че бил дошъл да хвърли един поглед на костите на Мерлин. Яхнал великолепния си кон, той бе изгледал с кривата си усмивка Бран, изправен върху ниската стена. Казали сте на верния ми капитан Дреон, че тези тъй ценни останки се намират тук. Точно тъй е, ваше величество, Бран се поклони смирено, удостоявайки натрапника с кралско обръщение. Тогава, предполагам, че можете да ми ги покажете, щом вляза вътре, върховни жрецо. Съжалявам, ваше величество, но това е невъзможно. Костите са погребани надълбоко, и дори и ние, преданите слуги на оракула, не можем да ги видим.
Ненадминат оракул трябва да сте вие, няма що, върховни жрецо, май би трябвало да се посъветвате с собствената си висша сила тук по въпроса дали да ме допуснете. Сега да не ми кажете, че вече сте го направили. Един истински, верен оракул не би ви посъветвал да ме карате да чакам пред портата. Може би това за нас би било прекалено голяма чест. Във всеки случай, съветът му бе недвусмислен. Това е доса комор. Ако тъй е казал, не е никакъв оракул, и всеки, който го твърди, заслужава наказание. Ще се върна пак да си поприказваме, върховни жрецо. Той пришпори коня си и се отдалечи, прекъсвайки разговора. Помислих си, че темата за костите на Мерлин бе отвлякла мислите на нашия преследвач от издирването на онези безочливи трубадури. Можехме поне да се надяваме, че въпросните окаяни нещастници са напълно забравени. На свой ред викингите, след като се огледаха из широкия двор на къщата, ограден от дебели язид, се очудиха, като не видяха никакви други защитници, освен самите нас. Къде са вашите войни? Нямате ли стражи? Настоятелно попита най-накрая Хакон, оглеждайки се подозрително. Бран вече бе готов за този въпрос. До сега не ни бяха необходими. А сега, когато възникна нужда от тях, ето че вие сте тук. Хакон бавно преглътна отговора му. После огледа хората си, все едно ги канеше да оценят шегата заедно с него. Вие очаквате от нас, от една дозина хора, да ви защитаваме? Върху този дълъг недостроен зид? Срещу цяла войска? За мен е очевидно, отвърна Бран, че сте били изпратени тук точно за това. И мога да ви обещая, че нашата защита ще се окаже много изгодно начинание за вас. Хакон се почеса по главата. Трябва да призная, върховни жрецо, че наистина бяхме доведени тук от низ странни събития, бури и съвпадения. Явно за тях е отговорна някаква по-висша сила. Водачът ни кимна с благодарност и покани северните войни в голямата къща. Те приеха доста учтиво и оставиха стража на стената, но прекосиха прага с извадени оръжия. След като веднъж влязоха вътре, въоръжените викинги оставиха най-после оръжията си, но продължиха да се оглеждат подозрително, внимаваха никога да не се отдалечават много един от друг и инстинктивно си вардеха един на друг гърбовете. Мисля, че всичко отчасти се дължеше на това, че някои от тях просто не бяха свикнали да живеят в къща. Но дори и по-изтънчените от нашите гости, включително и самият Хакон, веднага бяха поразени от пълното отсъствие на обикновени прислужници. Когато водачът им спомена, че липсата на слуги силно го озадачава, Бран реагира спокойно и обясни, че неотдавна всички прислужници били уволнени по необяснима заповед на оракула. Изглежда, Хакон прие това обяснение. Но също като Бран преди няколко часа, продължи да настоява много твърдо да огледа цялата къща. Бран нямаше нищо против, защото нашата голяма тайна, кои сме ние всъщност, едва ли можеше да бъде разкрита чрез подобно претърсване. Заключената врата на горния етаж вече не беше заключена. Когато Хакон дръпна дръжката, вратата се отвори толкова послушно, сякаш никога не бяха я заключвали. Никой от нас не каза нищо дълго време. После Бран се спря за миг на прага, прекрачи го и въздъхна. Библиотека. Думата беше нова за мен. А и самата гледка ми се видя толкова странна, че нямаше никакъв проблем да повярвам, че това място е принадлежало на безподобния мак на крал Артур. Високите полици и шкафове от видението сега, когато ги видях с просто око, се оказаха рафтове за книги, нещо, което никога преди не бях виждал. Откъснах поглед от купищата книги и се огледах из стаята, достатъчно дълго, че да забележа и други неща. Онова, което най-силно ме порази, бе, че светлината в библиотеката не помръкваше денонощно и хвърляше от блясъци в коридора, отвореше ли се вратата. Слънчевата светлина, макар и непряка в облачните дни, влизаше през високите, обширни прозорци, както и през стъклените капандури в тавана. Мисля, че никой от нас, нито от хората на Бран, нито от тези на Хакон, никога не бе виждал нищо подобно. Спомням си, че забелязах, както си се чудех и дивях на книгите, че лакираният дървен пот бе равномерно изхабен, сякаш бе използван години наред. В стаята имаше изобилие от лампи и свещи, повечето от които, както открихме по-късно, паднеше ли сумрак, се палеха сами, малки прилежни пламъчета светваха и заместваха намалялата естествена светлина.
По-късно забелязах, че някои от тези пламъчета горят постоянно, денем и нощем, и маслото никога не им свършва, макар че никой не пълнеше лампите, или поне човешка ръка не ги докосваше. Явната магия, наситила цялата стая, в съчетание с многобройните странни свитъци и купчини хартия, бе достатъчна да накара повечето от хората на Хакон да се задоволят само с кратко надзъртене от прага, а някои от тях направо отказаха да влязат. Библиотеката бе уютно обзаведена с камини и черджета, с всякакви средства за поддържане на огъня, с удобни столове и масички за писане. Но в моите очи най-забележителното нещо, по-странно и от вълшебната светлина и топлина, все пак бе лабиринтът от рафтове, опасал всичките стени, и още рафтове, изправени в по-голямата част от пространството между стените, всички тези безкрайни рафтове и техният товар, неизброимите книги. Внушителните претъпкани полици стигаха чак до тавана, толкова висок, че и Хакон не можеше да го стигне. Тук там по край пътеките между библиотечните шкафове имаше табуретки, та дори и стълбички, за да може човек да достига и по-горните полици. Когато аз, любопитен както винаги, тръгнах да изследвам този лабиринт, скоро ми стана ясно, че тази стая бе много по-голяма от всички останали на етажа, толкова огромна наистина, че все още не можех да видя другия и край. Тук там имаше кътчета за учени, столове, лампи и масички за писане, някои, затрупани с свитъци и купчини на изписана хартия, имаше и мастилници, и перодръжки. Спомням си, че отначало не бях много сигурен за какво се използват. Повечето книги, по-специално подредените в близост до вратата, през която бяхме влезли, бяха върху пергаментови или хартиени свитъци. Други, в по-далечните краища на стаята, бяха във вид на хартиени листове, притиснати между плоски корици. Дръпнах един свитък с скромни размери от долните рафтове и го разгънах непохватно върху една от многото неизползвани маси. Хартията бе изписана с дребен методичен почерк, с черно мастило и паче перо. Бях доволен да открия, че мога да позная някои от най-простите думи, преди да почине, майка ми ме бе понаучила да чета. Хакон, човек, когато нищо ново не би накарало да се държи плахо, също бе измъкнал един от свитъците, но не бе го разгънал. Вместо това колебливо клатеше в юмрук хартиената тръба сякаш я мислеше за някакъв вид тояга. Какви са тия работи? Настоятелно попита той. Книги, отговори му нечий глас. Зачудих се, когато отбелязах, че Бран се оглежда с страхопочитание, все едно се намирахме в храма на нашия бог. Той зашепна толкова тихо, че да не чуе Хакон. В чий ли дом? Подхвана той почтително, сякаш до сега изобщо не бяхме си задавали този въпрос. В чий ли дом сме попаднали? Ако в библиотеката можеше да се намери някакъв отговор на този въпрос, не можеше да се открие веднага, но пък и ние не се разтърсихме особено. След няколко минути се изнесохме, без да стигнем до най-големите дълбини на истинския хаос от рафтове. На прага аз погледнах през рамо и си обещах да разследвам тази тайна, когато обстоятелствата не ни притискат толкова. Щом стигнахме оръжейната, войните взеха да разтърсват тела сякаш да се освободят от някакво заклинание и поизправиха плещи. Тук те бяха в стихията си и съкровището от книги и други по-немъжествени неща горе моментално бе забравено. Придвижваха се напред с одобрително сумтене. Цъкаха с език, както и ние по-рано, при вида на изобретателно скрепените брони, а някои изразиха презрението си към подобни приспособления за страхливци. Но бе ясно, че жадуват за остро наточените оръжия от твърда стомана. Бран не пропусна да го забележи и щедро им ги раздаде като дарове. Щом забелязах погледите им, изпълнени със свирепо доволство, се почувствах сигурен, че от този момент нататък ние вече си имаме защитници. След като напуснахме оръжейната, продължаващата ни разузнавателна акция ни отведе до спалнята на горния етаж, където се бе преместила Джандрис бебето, там духало по-малко според нея. Жената на Бран все още бе отпаднала, едва ли можеше да прави нещо друго, освен да лежи на леглото и да кърми бебето. Бран ме бе изпратил бегом да предупредя Джандри и кой идва, като по този начин ни дам възможност да се подготви за ролята си на съпруга на върховен жрец. Както често и се случваше напоследък, намерих я съвсем сама, без да броим бебето. Докато слушаше моето описание на натрапниците и уверенията ми, че за сега изглеждат безопасни, сините й очи се окръглиха. Но после май всичко това дори и хареса, Джандри се изправи сред натруфените възглавници, набързо прокара гребен през косата си и увира менете си с тънък копринен халат.
Отношението на младия командир на викингите към Вивиан бе нещо, което едва надхвърляше служебния интерес. Но когато видя за пръв път Джандри, забелязах, че тя привлече много по-властно вниманието му, макар едва да бе започнала да се съвзема от опустошителното, трудно раждане. Когато непознатите влязоха, бебето тък му бе започнало пак да плаче и майка му го кърмеше. Щом Джандри вдигна поглед, очите й сякаш се насочиха право към Хакон и се заковаха върху него. «Моите почитания, госпожо», той се поклони леко. «Не се страхувайте от мен, нито от моите войни, макар да влизаме при вас въоръжени». «Не се страхувам», отвърна Джандри бързо, с съвсем естествен тон. «Тук вие сте добре дошли». Хакон се взираше в нея още няколко мига, после направи жест към своите войни, които стеснително се пулеха иззад него, с който им подсказа, че няма причини да претърсват тази стая. На излизане той се поколеба за миг на прага с поглед, прикован в очите на жената на леглото, и си помислих, че ще й каже още нещо, но точно тогава той излезе. Денят отминаваше и Бран използваше всяка възможност да хвърля многозначителни погледи към старите си другари. Всеки път значението им бе много просто. Едно нещо ни трябва да позволяваме на тези хора, и то е дори за миг да заподозрят, че не сме онези, на които се преструваме. Това, че смята за необходимо да ни го припомня, показваше, че е неспокоен. Пресуши Шише и Хакон стояха един до друг на перилата и надничаха навън. Пресуши Шише отбеляза мрачно, че сигурно няма друг по тези земи, който да може да вдигне за бой по-голяма войска от тази, която бе опънала лагер пред нашата порта. Бях чул какво разправяше друидът. Ами крал Вортиген. Единственият отговор, който получих от Пресуши Шише, бе изуменият му поглед. Може би и Хакон познаваше политическата история на отминалия век също толкова добре, колкото и Пресуши Шише. Самият комор, на кон и придружен от глашатай, отново приближаваше към портата. Време бе да отговорим на неговото искане да получи предсказание. Май не беше в настроение да му се отказва току-така. Върховни жрецо, ако си чул нещо за това, че дира едни циркаджи, а те са вътре във вашата крепост и точно това те прави толкова си натлив, нещо не си разбрал както трябва. Единственото ми желание е да накарам тези артисти да ми изнесат представление. Ще ми се да ми потанцуват малко. Да ми изпеят някоя песен. Нищо повече. Бран отвърна, че ще се посъветваме с оракула. Комор приели отново спечелихме малко време. Повечето викинги досега бяха останали извън полезрението на комор, от сам стената. Те пробваха новите си остри оръжия на дръвниците, пръснати из двора, и започваха лека по лека да се настаняват в къщата, макар че и ние, хората на Бран, все повече и повече я приемахме за свой дом. Скоро след като войните се настаниха тук, някои от тях започнаха да проявяват открит интерес към ценните предмети, пръснати навсякъде из къщата. Дозини сребърни и златни прибори, ножове, лъжици, чаши и чинии, както и няколко предмета, инкрустирани с скъпоценни камъни, се виждаха из голямата зала, върху дългата маса и по няколкото полици наоколо. Интересът на нашите гости към подобни предмети не беше нищо в сравнение с купнежа им по изящните оръжия. За сега се задоволяваха да оставят на мира тази по-маловажна плячка. В края на краищата, грижата на един вожд от севера, когато е далече от дома, обикновено се свеждаше до това колко плячка ще оплячкоса и колко бързо тия придобивки биха могли да се обърнат в годно за употреба богатство. Единственото ценно съкровище, което можеше да се намери в чужбина, беше онова, което можеше да се отнесе. Когато видяха меките легла, по лицата на Хакон и хората му се изписаха презрителни гримаси, само един-двама взеха да се тръшкат по тях, като подмятаха мръсни думички на висок глас. По-късно, когато станеше време за сън, поне един от войните винаги оставаше на стража, докато останалите се протягаха или се сгушваха като животни на пода, всичките заедно в една или в две стаи. Безименният двойначалник от войската на Комор, разпознали Валт, очевидно бе пуснал слуха за Трейн Берсерка сред другарите си, защото колче ми Валт се изкачеше на зида, по лицата, обърнати към него, се изписваше ако не точно уважение, то поне предпазливост. Ние от трупата на Бран все още не разбирахме съвсем ясно защо е така. Когато се опитахме да попитаме Ивалт какво всъщност става, той накъсо ни отряза. Държеше се с мрачен фатализъм.
Самозваният пратеник на крал Вортиген продължи да се интересува от мен, въпреки че някои от другарите ми и някои от викингите да бяха съгласни, че явно е луд, щом разправя, че сам Вортиген го пратил насам преди месец. Хакон ни разказа, че някои определени знаци и поличби му били подсказали да позволи на друида да се присъедини към неговите хора, когато го срещнали за пръв път на Елде по брега. През целия този ден членовете на нашата малка компания от бивши бегълци частичко използваха всяка попаднала им възможност да си разменят многозначителни погледи помежду си. Не смеехме да се отпуснем нито за миг и се чувствахме като хванати в капан между варварите от сам портата и онези отвъд нея. Доколкото можех да забележа, никой от тях все още и не подозираше, че ги мамим. Бран бе в стихията си, много убедителен, и според мен през онзи първи ден нито един от викингите не се усъмни дори за миг, че ние сме пълноправните владетели на това светилище Оракул, а Бран е неговият върховен жрец или главен гадател. Водачът ни бе успял да ги убеди, че сме наследници на самия Мерлин и сме говорителите, през чието уста великият магиосник продължава да пророкува. Щом Бран завърши с разклатени нерви речта си пред тези опасни хора, онзи следобед и се оттегли горе в стаята при жена си и бебето, той почти припадна от напрежение. Като се опитвахме да залъжем любопитството си, ние с Вивиан тръгнахме да търсим Ивалд, и отново го открихме в Параклиса. Този път се бе наквасил с вино направо до козирката и после бе положил глава върху празния мях. Когато се опитахме да го разбудим, измърмори, че бил чул християните да разправят нещо за това, че виното можело да се превърне в кръв. Щом успяхме да го вдигнем на крака, той се опита на пияна глава да жонглира с няколко неща: кръст, който бе извадил от една ниша в стената, кинжал, празна манерка, с една ръка. Резултатът не изненада никого, освен вероятно самия Ивалд. Той май се страхуваше далеч не само за собствената си кожа. Продължи да ми обяснява колко се тревожил за мен, нали съм бил дете, ако Комор успее да ни превземе, както и за Джандри и бебето. Стенеше при непоносимата мисъл, че и ние, и останалите можем да бъдем заклани или принесени в жертва. Струваше ми се, че Ивалд всъщност не се тревожи толкова за нас, колкото за самия себе си, май мислеше, че не би изтърпял отново да бъде свидетел на такива неща. Вивиан усещаше магията по-силно от всеки друг в тази къща, без мен, по-силно от всеки го, когато си спомнях да съм срещал по онова време. Със сигурност съвсем ясно усещаше присъствието на стареца под скалата. По онова време тя разбираше това присъствие даже по-зле и от мен. Нито пък и бе особено ясно, както и на мен, що за човек е бил причинителят на магията, която усещахме. Естествено, още от самото начало останките на стареца под скалата дразнеха любопитството й. Страхуваше се от това, че колкото и слабо да го усещаше, той бе започнал да я омагьосва, но мен не смяташе за заплаха и бе започнала наистина да ме харесва. Понякога ме погалваше по косата или пък полагаше ръка на рамото ми. Мисля, че точно в този ден започнах по свой детински начин да се влюбвам в нея. Хакон се изкачи върху зида по здрачи и още веднъж огледа войската на Комор, после съобщи, че според него битката няма да се забави много. След като сложи двойна стража за през нощта, той прати неколци на свои хора обратно в пещерата, за да притулят новопридобитите съкровища и да пазят повредената им лодка, както и двете по-малки, които беше възможно да влязат в работа, ако се наложи спешно бягство. Хакон смяташе, че късата змия би могла да се поправи, стига да се намерят подходящи инструменти и дърво, и някои от хората му бяха претърсили из основи цялата къща и двора, пълни с какви ли не други полезни неща, за материали, които биха могли да се използват. Нищо не намериха. Докато вечеряхме с нашите гости в голямата зала, Бран спокойно ги увери, че това е просто поредното свидетелство за могъществото на нашите предсказания. Войниците, както и прислужниците, били уволнени по заповед на Оракула. Силата, властваща над скалата на Мерлин, била спокойна и уверена, че нямало да има нужда от войни, докато не пристигнат той, Бран, и неговите хора. Наистина те, викингите, били пратени тук от съдбата или от боговете, за да запълнят нуждата от защитници срещу войската навън. Хакон, който макар и да не бе дълбок мислител, не беше и глупак, при тези думи вдигна вежда. После отбеляза, че като се има предвид положението, Оракулът май толкова е надценил неговите бойни способности и тези на хората му, че чак неудобно им ставало. После добави. А какво заплащане си мисли да ни предложи вашият Оракул?
Явно май не можеше да се мине само с безплатни предсказания. Спомних си, че май в онази нощ, когато побягнахме, всичкото ни имане се състоеше от 3-4 дребни медни монетки, случайно намерили се в джоба на нашия водач. Набран обаче и окото му не мигна. Щом ти и твоите хора сте тук с нас, почитаеми Хакон, и не можете по никой начин да си тръгнете, и щом този предводител на главорезите, Комор, май ви се е поядосал само заради той, май излиза, че не е необходима друга отплата, освен собственото ви оцеляване. Но всъщност можем да ви предложим и нещо доста по-добро от това. Зачудих се дали пък Бран не се е натъкнал някъде на цяла ракла монети. В тази къща подобна находка нямаше да е голяма изненада. После си спомних златните блюда. Хакон бавно кимна. Я ми разкажи нещо за този Комор. Когато и да се случи да се бия с някого, повече ми харесва да знам предварително повечко неща за него. Знам, че Комор твърди, че бил крал, но със сигурност е достатъчно грозен и е най-прост главорез. Бран свира мене, елегантен жест на върховен жрец или на някакъв благородник. Ще ти кажа каквото мога. Но този човек всъщност и на нас ни е непознат, като не броим това, че основното му забавление е да измъчва безпомощни жертви. Можем да се посъветваме с оракула, ако е толкова важно да знаеш това-онова за него. Ще ми се да попитам вашия оракул за някои неща, но смятам да не хабя неговите предсказания, за да разбера туйно и за Комор. Може и да не можете да ми кажете кой знае какво за него, но на един въпрос би трябвало да ми отговорите, защо ви е враг? Водачът ми замислено заобяснява. Ами, предполагам, че е стигнал до погрешния извод, че сме под негова власт. Да започнем с това, че оракулът не го е удовлетворил, а той не разбира, че ние сме само негови слуги, а не господари. Нещо друго, той подозира, че сме подслонили някакви окаяни нещастници, някаква трупа от пътуващи артисти, които е решил живи да удере. Пътуващи артисти ли? Хакон най-откровено набърчи чело. Че защо някой, който нарича себе си крал, ще си играе да наказва подобни люди? Бран отново свира мене. Кой знае защо, ама нещо не ги обича. Сигурно са му изнесли слабо представление. Да ти кажа, приятелю Хакон, кралете и главорезите си имат поне едно общо нещо. Не чувстват особено голяма нужда да обясняват на нас, простите смъртни, причините за каквито и да било свои действия. Викингът се усмихна едва-едва, после кимна замислено. И аз съм го забелязал. Както и да е, къде са тия бродяги? Може пък да знаят за врага нещо, което ще ми е от полза. Не се страхувай, няма да му кажа къде са. Върховният жрец Бран направи отекчена физиономия. Да търсим тия нещастници е толкова с наша работа, колкото и да гоним мишките. Минали сте и през пещерата, и цялата къща огледахте, е, ти или някой от твоите хора да ги е мярнал някъде? Не. Водачът ни се усмихна. Както и да е, имам подозрение, че истинската причина за обсадата няма кой знае колко общо с някакви си странстващи артисти. Истината е, че щом е видял отвън нашата малка спретната крепост, Комор Грозния е поискал да я притежава. От нас зависи да докажем, че можем да защитим своята собственост. А можете ли? С ваша помощ, приятелю Хакон, вярвам, че ще можем. Пак ще ти повторя, точно за това са ви изпратили при нас. Хакон се позамисли. После попита. Ами колко струват предсказанията тука, горе-долу? Обичайната цена няма какво да ви интересува. За нашите благородни защитници тя не съществува. На момента уредихме всеки от войните да получи самостоятелно предсказание. Вивиан, реща се убедително на ръба на транса, пое лично отговорността да прозре в бъдещето на Хакон и му предсказа не само победа, но и дълъг живот и голямо богатство, и за него, и за хората му, ако се бият на наша страна. Виждам богати стопанства в някаква северна страна, занарежда тя. Тучни ливади с сено и много добитък, и всичко това е ваше. Хората на Хакон се вслушваха напрегнато. Повече от едно стопанство на кълпак. По три. По четири, поне. За всеки го. Виждам и три риболовни кораба, оборудвани с нови здрави мрежи, добър улов им се пада. И продължи все в тоя дух. Забелязах, че думите на Вивиан и трепкането на миглите от време на време на домайните и очи успя съвсем скоро да ги убеди, че да заложат живота си в защита на оракула и достойните му служители е техен основен дълг. 12 Римско. Същата вечер Бран и Хакон седяха на четириъгълната маса в голямата зала и сърбаха силно червено вино от сребърни чаши.
Бяха доближили глави, но не се стараеха особено да бъдат потайни. Дочувах как договарят сделка, в която се споменаваха всички сребърни и златни прибори. Ако войската на Комор успее да превземе къщата, очевидно тези във висша степен преносими съкровища щяха да се паднат на нападателите, а не на бандата на Хакон, която сега получаваше истински залог за защитата. Веднага щом сделката бе скрепена с ръкостискане, неколцина от хората на Хакон захванаха да събират нещата във вързопи, които направиха от завеси и одеяла. Ние, хората на Бран, гледахме без дори и следа на нервност, което трябва да е впечатлило войните, докато чиниите и бокалите, и чисти, и мръсни наред, изчезваха от масата и шкафовете в грубо завързаните бухчи. Бран пущаше шеги и разказваше истории, на които войните се смееха, всички, освен Гуторн, който бе застанал по-назад и нетърпеливо недоволстваше, не от търговската сделка, а от възцарилото се лекомислие. Не се безпокойте, това, предполагам, им внушавахме, докато ги зяпахме. Не се безпокойте как се отнасяме ние към това. Заповядайте, вземете съкровищата ни. Ние, които имаме привилегията да служим на толкова важен, непогрешим оракул, ще можем да възстановим богатствата си, когато си щем. Хакон накара 3-4 от своите хора да отнесат стегнато завързаните бухчи на дълбоко долу в пещерата и да ги скрият за по-сигурно там, сред лабиринта от скали. През това време придружаващият ги друид влезе в голямата зала и се заприказва нервно с Бран и Хакон. До очите и ушите ми стигаше достатъчно, за да разбера, че точно аз съм предмет на спора. Когато Бран забеляза, че подслушвам, ме извика, за да присъствам на обсъждането на своята съдба. Рогатия, както го бяхме кръстили помежду си с Вивиан, даваше всички признаци на голяма загриженост за моя живот и здраве. Бе решен, каквото ще да става, да ме отведе здрав и прав при Вортиген. Когато Гуторм се отдалечи на някъде за малко, поговорихме с Бран насаме. Ти как мислиш, Амби? Този разправя, че някакъв крал много се интересувал от тебе, макар и никога да не те е виждал. Крали? Не е Комор, надявам се. Не, според мен не е, поклати глава Бран. Всичко сочи, че става въпрос за някой друг. И този крал иска да отида при него. Така разправя Гуторм. И защо? Нямам представа, Амби. Мога да се опитам да налучкам, но всъщност не знам. Тогава и аз не знам какво да мисля, Бран. Водачът ми, който и без това си имаше достатъчно грижи на главата, се почеса. Поки като каже той друид, крал Вортиген. Е, ами и за това не знам какво да мисля. Защо? Наистина е имало такъв крал. Само дето е умрял години преди да се роди, който и да било от нас двамата. Вивиан излезе с обяснението, че Вортиген ме търси за нещо като съветник-магиосник и поради това одобряваше да тръгна с друида. Но целият този разговор ми изглеждаше недействителен. Бран би се съгласил да ме даде, както и всеки друг, на викингите или дори на Комор стига според него това да спаси жена му и собственото му дете. Също много би му се искало да се махне от тук заедно с жена си и детето, стига това да се окаже възможно, като спаси тях и остави нас, останалите, на произвола на съдбата. Сега, като си спомням, не мога да го обвиня. Хакон изкомандва нещо на войните си и те започнаха да пробват наред ту една, ту друга бойна униформа, в оръжейната на приземния етаж имаше какви ли не, и да се изреждат на пост върху стената. Надявахме се така да създадем впечатлението, че разполагаме с повече войници, отколкото в действителност. И отново Комор се появи пред портата, този път разговорът се проведе на светлината на факли. Излезе, че прокълнатия предпочитал много повече да бъде поканен вътре с неколцина души, за да се посъветва с оракула, отколкото да търпи загуби в пряко нападение. От гледна точка на Комор, като се замисли човек, положението беше такова, че нямаше никаква файда да напада без нужда близо 4-метрова стена. Особено като се има предвид, че нападателите нямаха ясна представа какъв е истинският брой на защитниците. Пресуши шише поклати глава и измърмори в страни. Той веднъж да влезе тука и да види какво е положението, после вече може да тръгне да прави каквото си иска, да тръгне в атака, кеф му с викове, кеф му с свирки. Бран предложи да пуснем мнимия крал зад портата, но с не повече от 2-3 войника. Но на Комор не му се щеше да се съгласява на толкова малко телохранители сред незнаен брой викингски войни и странни магиосници, и настоя да го придружават цяла дозина от неговите войници.
Оракулът, разбира се, намери един толкова голям брой на трапници за неприемлив. Хакон и Бран спореха за тактиката и викингският вожд се кълнеше, че нито той, нито хората му нямало да мръднат и пръста си да ни помагат, ако излезем такива глупаци и пуснем комор прокълнатия дори и само с неколци на телохранители зад портата, та със собствените си очи да види колко малко на брой са нашите защитници. Часовете се влачеха ли влачеха и царящото общо убеждение сред нас беше, че шансовете да бъдем нападнати бързо се увеличават. Бран и Хакон, сключили договора за ценностите, узакониха съюза с ръкостискане. Дори и с северните войни на наша страна, шансовете сигурно бяха нещо като 10 към 1 в полза на нападателя. Бран се надяваше, че Хаконовите въодушевени пирати, мъже, които жизнерадостно приемаха битките и смъртта като свое житейско призвание, могат да отблъснат поне първата атака и да предизвикат достатъчно вреда, че да накарат врага да се позамисли и да ни обърне гръб. Ивалд периодично се връщаше при нас, но винаги съвсем за кратко. Продължи да прекарва повечето време в порутения параклис, където символите на поне две различни религии, както и все по-нарастващия брой опразнени чаши и мехове тихо мълком се бореха за вниманието и благосклонността му. Не виждах нищо магическо в тези символи сами по себе си. Бран и Хакон, на последния Ивалд му ставаше все по-любопитен, отидоха да си поговорят с него. Хакон предположи, че еднорукият, явно изпаднал в душевна криза, трябва да се помоли за помощ на самия Тор. О, не ме разбирай погрешно, нищо му няма на Вотан, тъкмо най-подходящият е за крале, магиосници и берсерки. Хакон стрелна Бран с очи. Пък и на той Исус, дето бил умрял на кръста, сигурно също нищо му няма, доколкото знам, ако нямате нищо против да помагате на врага си, тактика, която разбрах, че бил препоръчвал. Но винаги съм казвал, за обикновените хора като мене и тебе, такива, дето само се опитват да я избутат някак, без да се правят на герой, по-добър от Тор няма. Поне сред северните богове. Ивалд само изгледа сънародника си, без нищо да каже. Хакон хич не щеше да се примири с това. В битка чукът на Тор е поне равен на всяко друго оръжие, и божие, и човешко. Нали така? Ти виждал ли си го? Изведнъж настоя Ивалд. Хакон примига. Кое? Чукът на Тор. Някога да си го виждал, да си го чувал, да си го усещал? Хакон погледна Бран, който за пръв път нищо не можа да отговори. Ивалд, или Трейн, скрива усмивка от прати Тор. Двамата, отишли при него за съвет, се спогледаха тревожно, не отиваше на добре. Сега май Ивалд вече просто чакаше покорно. Най-накрая Бран попита. Ивалд, ако се стигне до бой, ще вземеш ли някакво оръжие и ще се качиш ли при нас на стената? Всеки ще ни бъде необходим. Ивалд присви очи. Ако ли казваш? О, добре де, когато. Прав си, май битката няма как да ни се размине. Надявам се, че ако успеем веднъж да ги отблъснем, пак ще поискат да преговарят. За 99 от 100 викинги подобен въпрос би бил обида, тъй като това би означавало, че иска да се отърве от битката просто защото си нямал една ръка, или още по-зле, защото още щом си помисли за битка, и почва да му се гади. Но Ивалд не изглеждаше обиден. Ох, добре де, от мен да мине, ще се бия, гласът на еднорукия бе изненадващо спокоен. Но в него звучеше точно онова спокойствие, което идва, щом изчезне всякаква надежда. Мислехме си, че ние и викингите сме успели да заблудим добре врага за своята малобройност, до онзи момент, когато битката наистина започна. Ивалд, достатъчно трезвен, че да застане на пост върху стената, когато му дойде редът, още веднъж размени поглед с стария си враг или познат, сега войник от войската на Комор. Късметът отреди аз да бъда по същото време там. Никой от двамата не изглеждаше изненадан да види другия. И двамата разбираха, че съдбата за пореден път ги е събрала. Познаваш ли го, Ивалд? Попитах аз, доста глупав въпрос, след като безмълвният сблъсък отмина. Ивалд ми отвърна, без да ме погледне. Да, познавам го. Беше един от онези, които се биеха срещу мен, там, на север. Той берсерк ли е? Подтикна ме нещо да попитам. Ивалд мълча толкова дълго, че реших, че няма да ми отговори. Най-накрая каза. Не. Той не е.
Чувствах се все по-уморен и все повече ми се спеше, но относителното усамотение и меките легла на горния етаж ме изнервяха. Магията, промъкваща се от странната библиотека на Мерлин, също никак не предразполагаше към здрава дрямка. А освен това друидът така ме гледаше, че направо подозирах, че иска да ме вкара в някоя от въпросните легла. Това подозрение излезе неоправдано, както се оказа по-нататък, но докато просех, преди да тръгна с Бран, и такива неща ми се бяха случвали. Точно за това заспах в един повече или по-малко открит ъгъл на голямата зала. Призори, в сивия полумрак, рязко се събудих. Силен звук отвън прогони на трапчивия ми сън, старецът отново ми крещеше. Скочих и съзрях лице, изкривено и неузнаваемо, лице на мъж, току-що втурнал се през вратата, за да вдигне тревога. Цял миг ми потрябва, докато осъзная, че това е Ивалд, или Трейн. Едноръкият стискаше брадва, кокълчетата на руката му бяха побелели, а на гръб бе метнал още 2-3 копия. Накитката си бе приметнал и примка, на която висеше щит, и бе дошъл при мен, всички мъже до един бяха заети, за да му помогна да го върже здраво за чуканчето. Това той ми обясни изцяло с ръкомахания. Бе ужасяващо, сякаш изведнъж бе загубил дар слово, само пъшкаше и сумтеше. Но някак си и без да ми се казва с думи, разбрах, че Вотан го е обзел отново. Вън, зад прозорците, се чуваше дрънкането на оръжие, а денят се бореше да се роди. Пръстите ми непохватно си играеха с непознатия ми ремък и закопчалка. Но преди да успея да се справя с трудната задача, той вдигна глава, сякаш се вслушваше в нещо, после изрева някакви думи, които не разбрах, дръпна се и изтърча навън. Мигом го последвах, не можах да устоя. Ивалд, или Трейн, се стрелна през двора към стената. Видях го как захапва собственото си чуканче, докато от покритата с белези плът отново бликна кръв. От устата му се разнасяше почти без прекъсване нечовешки звук, като че ли ревеше и стенеше животно. Войниците на Комор, които водеха конете на паша в гората сред полуострова, на около четвърт миля от къщата, очевидно тайно бяха сковавали там и стълби. Когато атаката започна, войските изнесоха от скривалищата към половин дозина грубо сковани стълби и ги понесоха, после ги подпряха на стената на големи разстояния една от друга. Двамина от хората на Хакон бяха на штрек на постовете си върху стената и веднага вдигнаха тревога, преди която и да било стълба да бъде поставена на мястото й. И все пак някои от враговете бяха успели да скочат от конете и да се покатерят върху зида на 2-3 места, преди войните на Хакон, спящи на двора, да успеят да се изкачат и да ги пресрещнат. Лесно е да се види сега, погледнато от толкова голямо разстояние във времето, че защитата на крепост не беше точно от битките, с които викингите бяха свикнали. Стрелнах се през входната врата и взех да кръстосвам бегом двора, исках да гледам как се бият. Брани през уши шише бяха горе на стената и размахваха оръжия. Но друидът ме настигна, сграбчи ме и ме замъкна обратно в къщата. Намерението му бе да ме скрие на безопасно място и после да ме изведе извън къщата през задния вход, през кухнята, към горния вход на пещерата. Аз обаче се изтръгнах от хватката му и хукнах към двора. Мот ме настигна там и заедно с друида успяха да ме вмъкнат на едно относително безопасно място, този път зад единия преден ъгъл на къщата. Тук все пак бях достатъчно близо до битката и виждах доста голяма част от нея. Когато край ъгъла прилетеше с дрънчене някое копие или друго оръжие, ние, тримата зрители, дръпвахме глави назад. От време на време оръжия се блъскаха в стени, в покрив и земята, без спир като бойно приветствие. В бистрия въздух се носеше постоянен рев, повече от 100 гърла крещяха едновременно. И преди бях виждал боеве по улиците и по кръчмите, но никога, никога не бях виждал нещо подобно. Май мина доста време, преди да успея да отлепя очи от Ивалд. Видях го как грабна един вражи щит в зъби, изтръгна го и го метна настрани. Още в самото начало на битката бе метнал брадвата си и бе съборил един от враговете от зида, после с смайваща скорост се втурна по крепостния вал и закла друг, и той умря, истина ви казвам, още преди тялото на първия да се тръшне върху земята. После започнах да виждам с просто око, не във видения, а в осезаемия свят от плът и кръв, неща още по-трудни за вярване. Еднорукият Трейн, Ивалд сграбчи върха на най-близката стълба, видях как дръпна стълбата, по която се изкачваше вражи воин, и я вдигна над земята. Разтърси я, както пес разтърсва плъх, тъй че тялото на нападателя се откъсна от щита и оръжията и отхвръкна надолу.
После Ива отструши стълбата на парчета само с един удар озида. Стисна в ръка най-голямото парче, як прът, дълъг близо 3 метра и го използва първо като млатило, после като сопа, а след това и като пика, ръгаше и блъскаше нападателите, увиснали на следващата стълба, после и на последващата. Онези, чиито брони не се бяха разцепили, се превърнаха в каша вътре в тях. Мечовете и копията на врага се забиваха в дебелите дървета и се изтръгваха от ръцете на притежателите им. Той уби или усъкати поне дозина противници в ръкопашен бой. Списъкът на жертвите на Трейн, Ивалт включваше и стария му враг от север, приел срещата им като предопределена от съдбата. Тогава се съмнявах съвсем малко, а сега изобщо не се съмнявам, че врагът би постигнал целта си още с първия упорит набег или най-много с втория, ако не беше Ивалт. Когато тоягата му се разцепи на парчета на четвъртия или петия удар, той сграбчи друго оръжие, сега наоколо се търкаляха много. Видях го как наниза един на копие, острието проби бронята и се заби отначало неподвижно в тялото, докато той вдигна с една ръка и острието, и трупа, и го заудря о шлемовете на настъпващите врагове, събаряйки ги от стълбите, докато най-накрая тялото се изниза от копието и се стовари на земята. И Бран, и Пресуши Шише се биеха. Онзи ден Хакон се би превъзходно. Макар и да не го видях да прави нищо свръхчовешко, той бе просто артист с късото си копие. Показа майсторски умения, неговите трудни и опасни подвизи изглеждаха като прости задачи. Убиваше, раняваше, обезоръжаваше и блъскаше в стената враг след враг, като в същото време командваше войните си с викингски бойни викове. Но малко наблюдавах Хакон. Когато и в поле зрението ми да се появеше Трейн, Ивалт, не можех да гледам нищо друго, чудех се дали не съм попаднал в света на виденията. Помислих си за магията, но ако това бе обяснението за тази нечовешка сила и ярост, то тази магия надминаваше всичко, видяно и подушено от мен досега. И пак, въпреки че наоколо битката кипеше, вниманието ми се приковаваше към този човек. Когато острието на първото му копие се изтъпи от съсичане на корави кожени щитове и разцепване на твърди дървени дръжки на копия, от удари в желязо и пробиване на изплетени от верига ризници, той го метна настрани и мигом сграби друго, сега навсякъде по край стената бе пръснато колкото си щеш оръжие. Търчейки бясно напред-назад по зида, когато и второто му копие се изхъби, той сграбчи брадва, после – меч. Грабваше ново оръжие всеки път, когато някой попадаше в хватката му или се откъсваше от нея и се хлъзгаше сред локва от собствената си кръв и кръвта на други, сечеше ръце и глави с един замах, а войските на Комор упорстваха в безразсъдните си усилия да проникнат в крепостта. Дишането му, през повечето време го чувах от моята наблюдателница, се бе превърнало в дрезгав продран рев, врязващ се като боен вик сред останалия шум. Постоянно атакуван от кряскащите войни под градушка от оръжия, самият Ивалт бе получил многобройни тежки рани, всяка от които би повалила всеки обикновен мъж на негово място. Имам жив спомен за стрела, забила се дълбоко в орбитата на дясното му око. Стрели стърчаха от ръцете и краката му. Когато по-късно една от тях взе прекомерно да му пречи, той мигом я сграбчи и я отчупи. И Трейн, берсеркът, продължи да се бие, сякаш неуязвим за болката. Хората на Хакон, вдъхновени от водача си и от кървавите подвизи на Трейн, се биеха достойно редом с тях. Щом започнах най-после наистина да вниквам в битката, осъзнах, че след като мечовете веднъж са извадени, често е много по-безопасно да се биеш храбро лице в лице с врага, отколкото да се врътнеш и да побегнеш. А в края на краищата, нито един истински воин не би искал да умре от кротка смърт, прикован в леглото от болест или старост. Врагове, които никога не би могъл да надвие. Северните бойци се представиха прекрасно, но и войските на Комор не бяха вчерашни. Наброяваха приблизително 200 юнаци и никой от тях не се спотайваше назад. Както чух по-късно да описват битката, онези отзад изпращаха вихрушки от стрели и мятаха копия, а онези отпред прииждаха все по-близо. Търпяха тежки загуби, ала продължаваха да напират, сигурно така и така собственият им живот нямаше за тях никаква цена, а доста по-късно научих, че водачите им били обещали, ако превземат цитаделата, да им я предоставят за погром и оплячкосване, намеквайки и за безпомощните девственици, скрити някъде вътре, които можеха да изнасилят. А когато осъзнаха колко малобройни всъщност са защитниците, това ги насърчи още повече. На пратеника на Вортиген,
който може би имаше по-голям опит от мен и от която и да било от жените в тези неща, не му потрябва много време, за да осъзнае, че въпреки свръхчовешката мощ на берсерка и бойните умения на останалите войни, битката при подобни обстоятелства от самото начало е безнадеждна. Гуторн положи всички възможни усилия да ме замъкне по-далеч от боя и по-близо до входа на пещерата. Мот остана с друида в шлем и с мен, личеше й, че се притеснява за мен, затова той прие на драго сърце присъствието й. Междувременно Бран бе излязъл от боя и бе изтичал в къщата, за да изведе Джандри и бебето. Той се появи, а Джандри ситнеше до него. Забелязани и ни кресна да се изтегляме към пещерата. Когато Хакон видя, че отвеждат Джандри, свика оцелелите си бойци, за да прикрият с защитна стена изтеглянето им. Звезда, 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 Трейн, Ивалт, разбира се, остана горе последен. Като храбро обикаляше напред-назад по стената и изобщо не даваше никакви признаци, че нещо го боли, той ръмжеше и току размахваше някакво оръжие. След миг армията на Комор отново връхлетя в атака, като сляпо, разярено, гладно животно, като някакъв огромен звяр, почти безразличен към собствената си загуба на кръв. Метнах още един бърз поглед на Трейн Берсерка, докато се оттегляше по край параклиса на Вотан към мястото за прорицания. Примигах невярващо, защото Трейн вървеше със сигурна, стабилна крачка, макар че от тялото му стърчаха на гъсто стрели като бодлите на бодливо свинче. Хакон и малобройната му оцеляла войска скочиха от стената в двора. Продължавах да бъда омаян от битката, особено от Берсерка, но бях и вцепенен от ужас и готов да се оттегля, щом се уверих, че губим. Бях сигурен, че старият Мерлин, до този миг мълчал, ще ми каже дали Комор ще заграби тези скали. Изведнъж осъзнах, че никъде не виждам Вивиан, и реших, че Мерлин ми заповядва да я потърся. Интерлюдия. Фишер бавно се изправи и се подпря неловко на ранения си крак. Изтупа ръцете си от малките бели частици кост и другите отломки по пода на лабораторията, вдигнато ягата си и мълчаливо се подпря на нея, впи очи в новодошлите. Високата, елегантна жена на вратата, стройна, с властно излъчване, не му обърна никакво внимание. Бе съсредоточила погледа си върху Илейн. Доктор Брусън. Името ми е Моргана. Гласът на тъмнокосата жена приличаше на мед, стичащ се по стомана. Ако ми сътрудничите, не би имало никакви пречки да се разбираме прекрасно. Тя бързо протегна ръка и я остави да увисне, след като никой не я пое. Илейн, изправена, с усилие успя да отмести поглед от огромната котка, чието жълти очи вдъхваха внушаващото оплаха впечатление, че в тях проблясва разум. Дали този звяр е леопард? Почуди се тя. Или лъвица? Може би, мина и през ума, е някаква рядка порода, по размери някъде по средата между двете. Със сигурност бе женска. Спомняйки си много ясно предупреждението на Фишер, че тези хора са опасни, Илейн прочисти гърло и се принуди да срещне тъмния поглед на натрапницата. Госпожа Моргана. Или може би доктор Моргана. Аз съм и двете, а и нещо повече, взреше ли се по-отблизо в очите на Моргана, се оказваше, че те са по-страшни и от очите на котката. Седнете, седнете. Двамата придружители на Моргана, и двамата доста яки на вид, стояха от двете и страни и тъпо мълчаха, също като платени пазачи или бодигардове. И двамата бяха млади, едри и атлетични, единият мургав, другият блед. Облечени в сивкави гащеризони, и двамата можеха да минат за хора от поддържащия персонал или от охраната в което и да било съвременно учреждение. Страхът на Илейн моментално прерасна в гняв. Тя махна с ръка да ги отпъди, но безрезултатно. Настоявам всички да напуснете на минутата. Нямате никаква законна работа тук. Седнете, доктор Брусън. Повтори Моргана. Илейн стисна юмруци и дръзна да не се подчини. Натрапницата штракна с пръсти и единият от придружаващите я мъже пристъпи към Илейн и я блъсна грубо на един стол. Тя нададе слаб вик. После се обърна към Фишер с мълчалива молба за помощ. Фишер стоеше в страни с скръстени ръце. Тоягата му беше под ръка, но не я държеше. Поклати глава. По-скоро госпожа Моргана би ме принудила да напусна, отколкото аз нея. Но всъщност тя не иска да нарани никого от нас. Като местеше погледа си от единия към другия, Илейн отново протестира сподавено. След това, без да осъзнава защо го прави, насочи погледа си към един от компютрите. Беше се появил нов стих. Пред нея на стената бяла, виси кристално огледало, а в него – сенки от света.
В той огледало вижда тя и пътя вид към Камелот. Фишер забеляза на къде гледа и измърмори. Надявах се, че поезията ще ми даде възможност да ви въведа по-нежно в реалността на тази ситуация. Вероятно този ми подход е бил погрешен. Нахлуването ви тук от начало до край е грешка. Гласът на доктор Брусън бе дрезгав и див. Махайте се и вие, и вашите стихове. Той се усмихна съчувствено. Когато мога, ще се махна. В момента трябва да се съсредоточа върху това, което става. Може пък и да успея да направя нещо, което би ни било от по-голяма помощ. По сигнал на Моргана единият от помощниците и взе да внася столове в стаята, където се намираха хипостаторът и холосцената. После Моргана с думи и жестове заповяда на всички да влязат там. Огромната котка я последва. На трите стола точно срещу централния дисплей седнаха Илейн, Моргана и Фишер. Униформените застанаха отзад. Като не обръщаше никакво внимание на холосцената, върху която картината, огромни камъни върху тревиста равнина, постепенно все повече се избистряше, животното ту се изтягаше на пода, ту отново скачаше на крака. Наблюдаваше Илейн на штрек, без да откъсва очи от нея, от което нервите й се напрягаха още повече. От време на време звярат се прозяваше и показваше дълги зъби, бели като разцепена кост, червен език и черни устни. Единият от придружителите на Моргана събра няколко отломки от кости и ги занесе на котката. След като ги огледа, тя явно се почувства също толкова разочарована, колкото и Фишер преди това. Моргана вдигна очи и му заговори за пръв път, откакто бе влязла в лабораторията. Сега тонът и бе такъв, сякаш се обръщаше към колега. Не са неговите кости. Той очевидно се беше отпуснал на стола, но все още държеше тоягата си под ръка. Не. Но определено са човешки. Може би е умишлено заблуждение. С жест на презрение Моргана хвърли костиците на пода. Котката изведнъж подскочи, близна ги с нежния си розов език и се огледа, все едно търсеше още. Звезда, звезда, звезда. Моргана изведнъж премести рязко втренчения си поглед върху Илейн и настоя да се промени настройката на хипостатора. После даде нови географски координати, единият бе отрицателно число. Илейн се замисли за малко какво би станало, ако не се подчини на Моргана. Но не виждаше никакъв начин простата смяна на настройката на машината, дори и до безсмислена математическа стойност, да навреди с нещо. Помисли си, че ще е по-добре да се разбунтува по-късно, за нещо наистина важно. Възможно най-спокойно тя стана от стола и настрои апарата на дадените от Моргана координати, включително и безсмисления. Може би, когато се докажеше, че лудостта не върши никаква работа, разумът щеше да надделее. Проблемът беше, че ново зададените координати за най-голямо смайване на Илейн бързо започнаха да оформят съвсем ясна гледка върху холосцената. Нов пейзаж на морски бряг, скалист полуостров, увенчан с огромно имение, укрепено с стена, преграждаща полуострова там, където е най-тесен. Илейн забеляза и хора на холосцената изяпна от учудване. В по-ранните експерименти там никога не се бе появявало нещо толкова мимолетно като човек. И все пак, ето ги, там бяха. Мъже се биеха по протежението на цялата стена и се посичаха с древни оръжия. Атаката бавно и смъртоносно напредваше. Единият от хората на Моргана, обръщайки се към нея с титла, подхождаща на кралска особа, настоя незабавно да се намесят. Но самата кралица отхвърли идеята. Илейн почти нищо не разбираше, поне от начало, от непознатия пейзаж и от онова, което се развиваше там. За пръв път виждаше на холосцената живи същества, да не говорим за хора. А сега действието буквално се разгръщаше пред нея и клането, което виждаше като документален кадър, внушаваше ужас. Неканените и гости, включително и Фишер, се разстройваха много по-трудно, те наблюдаваха битката с истински професионален интерес. Истински берсерк. Обади се един от мъжете. Явиш сега. Струва ми се, че тук се е намесил Вотан, сухо отвърна Моргана. Единствено огромната котка продължаваше да пренебрегва ставащото на холосцената и бе втренчила немигащ взор в Илейн. От време на време и Фишер се включваше в разговора. Според онова, което казваха, и четиримата се вълнуваха от перспективата по някакъв начин да установят къде точно се намират костите на Мерлин. Фишер и Моргана се препираха по темата, използвайки загадъчни думи. За няколко мига, без да мисли, Илейн осъзна,
че натрапниците изведнъж са заговорили на съвременен английски, но после разбра, че изобщо не е така. В момента Моргана си шептеше нещо с придружителите си. Илейн погледна Фишер и той вдигна пръст към устните си, даваше и знак да мълчи. Просветна й, че Фишер може би не беше толкова безпомощен, колкото си даваше вид. Тя отново се вслуша внимателно в онова, което си говореха Моргана и нейните хора. Не, те не говореха на английски, нито пък на руски, нито пък на който и да било от езиците, които Илейн бе учила някога. И все пак ги разбираше прекрасно. Почувства увереност, че би могла да се включи в разговора, ако поиска. Сардоничният поглед на Фишер явно искаше да я увери, че чете мислите й. Да, аз те дарих с този дар, мълчаливо твърдеше той. Бе успял да дари Илейн, по някакъв начин, с способността да разбира и дори да говори странния език. А тя разбра, че е успял да го направи толкова тайно и хитро, че Моргана поне за сега не съзнаваше, че Илейн разбира онова, което успява да подслуша. Моргана, очевидно връхлетяна от някаква нова идея, се обърна отново към Илейн и нареди на английски. Заведи ме във вашата библиотека, там, където съхранявате информацията. Илейн мълчаливо се изправи и я поведе извън стаята с холосцената, през тъмния коридор, в познатата библиотека, официално наричана медия информационен център. Огромната котка я догони с леки стъпки, а Моргана и останалите вървяха плътно след нея. Както и в някои от другите стаи в сградата, светлините се запалваха автоматично, щом някой влезеше. В библиотеката на фондацията Антробус информацията естествено се съхраняваше предимно по електронен път. Машини и екрани стърчаха във всеки ъгъл, но не биеха много на очи. Имаше и лабиринт от високи рафтове, а наоколо бяха разпръснати маси, лампи и табуретки. Дървеният пот, сигурно стар колкото самата сграда, бе изтъркан, но лакиран. Библиотеката бе добре осветена, подът бе покрит с сив килим, имаше тапицирани в бургундско мебели и няколко машини за преглеждане и прослушване. Но нещо в тази стая, Илейн го осъзна, още щом светлините светнаха, се бе променило. Първо, просто бе станала по-просторна, колкото и да бе трудно за вярване. Но това не беше всичко. Забелязваше се и нещо като връзка с друга стая, която се намираше много далече, в обичайния смисъл на думата. Амби, докато ме влачеха от къщата към пещерата, се наведох, за да избегна едно копие и се спънах. Проснах се на земята и открих, че гледам в мътното огледало на една лаква. А от това тъмно огледало, изкривено от бързите вълнички, ме гледаше лицето на Мерлин. Тихият му глас остро ми заповяда да се върна в къщата, да намеря Вивиан и да я изведа на безопасно място. Откъснах се от придружителите си и се втурнах обратно, крещейки името на Вивиан. Никой не ми отговори, макар че обиколих целия долен етаж. Изкатерих се по стълбата като луд, втурнах се по край библиотеката на Мерлин, но щом подминах вратата, усетих нещо като знак, обърнах се и се хвърлих в странната стая. В далечния край сякаш през дебела стъклена стена съзрях някакви странни хора, които правеха нещо неразбираемо в някакво още по-странно, далечно място. Зад бариерата, през която не знаех как да премина, виждах странни метални и стъклени предмети, които бръмчаха, пълни с непозната енергия. Сега и от двете страни на бариерата имаше пръснати някакви малки парченца. Все едно се бе отворила врата и почти веднага се бе захлопнала. Преди портата в далечния край на библиотеката отново да се затвори, отново съзрях за миг дамата с накитите, изправена там, зад бариерата, в плът и кръв, изглеждаше също така осезаема, както и моята собствена, и тя бе се втренчила към мен. Заотстъпвах към коридора и там се натъкнах на Вивиан, която ме търсеше из цялата къща като луда. Изтичахме заедно към стълбата. Когато стигнахме долния етаж, забелязах, че и други неща са се променили внезапно и необяснимо за минутите, откакто ги бях виждал за последен път. Двойните врати с дръжки, лъвски глави, захапали големи халки, кой знае как се бяха захлопнали здраво. Зад тези врати вътрешното ми мистично зрение съзря, че скритата маса и заобикалящите я столове в кръглата зала изведнъж са се изпълнили с огромно значение. Компания от благородни мъже и жени някога се бе събирала, или щеше да се събере на това място, превърнало се в място на непознатите разстояния и странните перспективи. Къщата около мен сега бе така изпълнена с магия, че за миг помислих тези облаци за дим.
Обзет от видения, търсейки помощта на Мерлин, издърпах малкото огледало в нефритова рамка, което бях изврънкал от Вивиан, и за миг видях в него лицето му, вдъхваше ми увереност. Вивиан ме дърпаше за ръката. Измъкнахме се от къщата, а бойните викове на нападателите се носеха навън. Виждах, ако и да не разбирах, че в битката са се намесили нови сили. Къщата и непосредствените й околности бяха изпълнени с магически мрак и объркване, и те ни предлагаха необходимата възможност да се измъкнем.